44, Виена, 13:00 ч. Торвалдсен излезе от банята и загледа как Гари си разопакова багажа. Преди няколко дни момчето бе пристигнало при него единствено с дрехите, с които го бяха отвлекли, така че Еспер бе отскочил до Копенхаген и бе купил някои неща. Тази къща е доста стара, нали? Попита Гари. Построена е преди много поколения, както и Кристиан Гаде. В Европа има доста старини. Не е като у дома. Той се усмихна. Малко по-отдавна сме по тези земи. Страхотна стая. Торвалдсен също намираше помещението за интересно. Бе на втория етаж, близо до домакина им. Което се случваше за първи път. Изискана стая с романтично излъчване, която със сигурност някога бе принадлежала на жена с вкус. Обичаш ли историята? Попита той. Гари свира мене. Не и до по-миналото лято. Тук ми стана много по-интересно, нали всичко ми е пред очите. Хенрик Торвалдсен реши, че е време да обясни на момчето положението им. Какво мислиш за домакина и дъщеря му? Не са много дружелюбни, но май те харесват. Познавам Алфред от доста време и се опасявам, че крои нещо. Гари седна на леглото. Мисля, че може би той стои зад отвличането ти. Торвалдсен се взря изпитателно в момчето, което се опитваше да проумее ситуацията. Сигурен ли си? Той поклати глава. Затова сме тук. За да разберем. Аз също искам да разбера. Онези мъже разстроиха майка ми, а това не ми е приятно. Страх ли те е? Ти не би ме довел тук, ако имаше някаква опасност. Отговорът му допадна. Хлапето бе будно. Видя как умират двама мъже. Малко 15 годишни момчета могат да кажат същото. Добре ли си? Онзи, когато татко застреля, си го заслужаваше. Опита се да ме отвлече. Татко направи каквото трябваше. А ти какво ще правиш? Не съм съвсем наясно. Но през следващите няколко дни тук ще има много влиятелни хора. Би трябвало да успея да науча от тях каквото ни интересува. Това нещо като клуплие. Може и така да се каже. Хора с сходни интереси, които се събират, за да обсъждат общи проблеми. Мобилният му телефон иззвъня върху нощното шкафче. Той се приближи и погледна номера. Еспер. Натисна зеления бутон. Има обаждане за вас. От Тел-Авив. В такъв случай нека го чуем. Няколко секунди по-късно, след като се свърза, чу плътен баритон. Хенрик, какви ги вършиш? Какво, за Бога, имаш предвид? Не дай да скромничиш. Вчерашното ти обаждане събуди подозренията ми, но сега направо ме е обзела параноя. Предишния ден той се бе обадил в кабинета на израелския премиер. Тъй като даряваше милиони за еврейските каузи и бе финансирал цяла поредица израелски политици, включително настоящия премиер, обаждането му не бе пренебрегнато. Бе задал един единствен простичък въпрос, защо Израел се интересува от Джордж Хадад. Умишлено не бе говорил директно с премиера, а бе задал въпроса си чрез началника на кабинета му, който в момента, както долавяше, се чувстваше доста притеснен. Сега Хенрик попита. Откри ли отговора на моя въпрос? Мосад ни нареди да си гледаме работата. Така ли се изразяват пред управляващите? Да, когато наистина искат да си гледаме работата. Значи нямаш отговор. Не съм казал такова нещо. Искат смъртта на Джордж Хадад и не намеса от страна на Котън Малоун. Изглежда Малоун и бившата му съпруга в момента са на път към Лисабон, и то след снощното убийство на 4 души в музей северно от Лондон. Любопитното е, че англичаните знаят, че Малоун има пръст в убийствата, но не са предприели нищо. Оставили са го да напусне необезпокояван страната. Нашите смятат, че американците са дали зелена светлина на действията му. Смятат, че Америка отново се намесва в нашите работи, поне по отношение на Джордж Хадад. А твоите служители откъде имат тези сведения? Следят Малоун. Знаят точно къде и какво прави. От известно време са предусещали такова развитие. Май всички са се хванали здраво за работа. Меко казано, двамата с премиера ценим приятелството ти. Ти си покровител на тази нация. Затова ти се обаждам. Мосад смята да елиминира Малоун. Пратили са агенти в Лисабон. Ако можеш да го предупредиш, направи го. Ще ми се да можех, но няма как. Тогава Бог да му е на помощ. Ще има нужда. Линията штракна и връзката прекъсна. Някакъв проблем ли има?
попита Гари. Торвалдсен успя да се овладее. Просто дребен проблем в една от компаниите ми. Все още работя, нали знаеш? Момчето като че ли прие обяснението. Каза, че сме тук заради някакъв клуб, но не ми обясни какво общо имам аз с него. Чудесен въпрос. Ще ти отговоря, докато се разхождаме. Ела, ще те разведа из имението. Алфред Херман чу вратата на стаята на Хенрик Торвалдсен да се затваря. Подслушвателното устройство, инсталирано в спалнята, работеше перфектно. Маргарете седеше срещу него. Той изключи приемника. Датчанинът ще се окаже голям проблем, вметна тя. Доста време и отне да го схване. Очевидно Торвалдсен бе дошъл, за да слухти, но телефонният му разговор бе по-интересен. Старият му приятел не бе казал нищо, което да подскаже за естеството му, но Херман се съмняваше да има нещо общо с бизнес. Прав ли е? Попита Маргарете. Ти ли отвлече момчето? Той умишлено и беше позволил да слуша, затова сега кимна. Беше част от плана ни. Но също така позволихме да го спасят. В момента Доминик се грижи за семената, които посяхме. Библиотеката. Баща й отново кимна. Вярваме, че сме на прав път. И смяташ да повериш тази информация на Сейбър. Той е нашият представител. Тя поклати глава с отвращение. Татко, та той е алчен наемник. От години ти го повтарям. Търпението му изведнъж се изчерпи. Не ти обяснявам какво се случва, за да спориш с мен. Трябва ми помощта ти. Той видя, че тя е доловила напрежението в гласа му. Разбира се. Не исках да проявя неуважение. Маргарете, светът е сложно нещо. Трябва да използваш ресурсите, с които разполагаш. Да се съсредоточиш. Помогни ми да се справя с онова, което ни предстои, и остави Доминик да се тревожи за своята част. Тя пое дълбоко въздух и бавно издиша през стиснати зъби, както правеше, когато беше нервна. Какво искаш да направя? Разходи се из имението. Срещни се уж случайно с Хенрик. Той смята, че е в безопасност тук. Накарай го да се чувства точно така. 45. Вашингтон, окръг Колумбия, 10:30 ч. Стефани не бе особено доволна от външния си вид. Сребристо русата и коса сега бе светло кестенява в резултат на припряното боядисване с помощта на Касиопея. Промяната бе допълнена от различен грим, нови дрехи и чифт очила. Не бе идеално, но поне бе достатъчно да й помогне да скрие самоличността си на обществени места. Не съм носила такива вълнени панталони от години, каза тя на Касиопея. Платих доста за тях, така че внимавай. Стефани се усмихна. Е, хайде, сякаш не можеш да си го позволиш. Облеклото й се допълваше от блуза по врата и тъмно синьо сако. Седяха на задната седалка на едно такси, което едва пъплеше в късното задръстване. Почти си неузнаваема. Да не искаш да кажеш, че се обличам като старица? Гардеробът ти може да понесе известна модернизация. Ако оцелея след всичко, можеш да ме изведеш на пазар. В очите на Касиопея светна развеселено пламъче. Тази жена допадаше на Стефани. Самоувереността й бе заразна. Бяха тръгнали към къщата на Лари Дейли. Живееше в Кливланд парк, разкошен жилищен комплекс недалеч от националната катедрала. Някога лятно убежище за жителите на Вашингтон, търсещи бягство от градските жеги, сега кварталът приютяваше антикварни магазинчета, модерни кафенета и доста популярен театър в стил Арт Деко. Стефани каза на шофьора да спре на три пресечки от адреса и плати сметката. Изминаха разстоянието пеша. Дейли е един арогантен негодник, каза тя. Смята, че никой не го наблюдава. Но си води бележки. Мен ако питаш, е много тъп. Но това поне прави. Как успя да се приближиш толкова до него? Женкале, просто му дадох възможност. Креватен разказвач, а? От най-сладкодумните. Къщата представляваше поредното викторианско убежище. Първоначално Стефани се бе очудила как Дейли успява да си позволи астрономичната ипотека за имота, но бе научила, че всъщност живее под найем. Стикер върху прозореца на първия етаж гласеше, че имотът е защитен с охранителна техника. Беше още светло и Дейли вероятно бе в белия дом, където прекарваше поне по 18 часа на ден. Консервативната преса обичаше да величае отдадеността му на работата, но Стефани не се заблуждаваше. Той просто не искаше да изпусне нищо, дори и за миг.
Ще ти направя неустоимо предложение, каза тя. Устните на Касиопея се разтвориха в лукава усмивка. Искаш да нахлуя с взлом. А пък аз ще се оправя с алармата. Звезда, звезда, звезда. Сейбър свикваше с личността на Джимми МакКолъм, но с името нещата стояха другояче. Той не го бе използвал отдавна, но го прие за уместно, като се имаше предвид, че Малоун като нищо можеше да го провери. Ако го направеше, името щеше да изникне в архивите на армията. Имаше и кръщелно свидетелство, социално осигурителен номер, както и много други документи, тъй като бе сменил името си, след като бе дошъл в Европа. Доминик Сейбър излъчваше солидност и загадъчност. Мъжете, които го бяха наели, знаеха твърде малко за него, така че бе важно етикетът да бъде привлекателен. Беше го прочел в едно немско гробище, на надгробния паметник на някакъв аристократ, починал през 19 век. А сега отново бе Джимми МакКолъм. Майка му го бе кръстила Джеймс, на баща си, когато бе наричал големия татко, един от малкото мъже в живота му, които се бяха отнасяли към него с уважение. Не познаваше собствения си баща, нито пък вярваше, че майка му е наясно кой от всичките й любовници носи вината. Макар да бе добра майка и да се държеше мило с него, тя беше пълна неудачница, често сменяше мъжете, омъжи се 3 пъти и пропиля всичките си пари. Сейбър напусна дома на 18, за да постъпи в армията. Тя искаше той да следва, но науката не го влечеше. За него, както и за нея самата, другите възможности бяха по-привлекателни. За разлика от нея той бе успял да се възползва от всеки предоставил му се шанс. Армията. Специалните части. Европа. Столовете. Цели 16 години се бе трудил за другите, следвал бе заповедите им, приемал бе отплатата им и се бе задоволявал с скъперническите им похвали. Но сега бе време да работи за себе си. Рисковано ли беше? Със сигурност. Но кръгът уважаваше властта, възхищаваше се на хитростта и преговаряше единствено с силата. А той искаше да стане член. Може би дори стол. Ако изгубената Александрийска библиотека съдържаше онова, което Алфред Херман предполагаше, то би могло да окаже влияние върху целия свят. Което означаваше власт. В неговите ръце. Той трябваше да открие библиотеката. Мъжът, който седеше от другата страна на пътеката в самолета на португалските авиолинии в полета от Лондон до Лисабон, щеше да му посочи пътя. Котън Малоун и бившата му съпруга бяха разгадали първата част от пътя на героя само за няколко минути. Сейбър беше убеден, че ще успеят да разшифроват и останалата, а когато това се случеше, той щеше да елиминира и двамата. Но той не бе глупав. Малоун със сигурност щеше да бъде на щрек. Ето защо неговите ходове трябваше да бъдат непредвидими. Стефани проследи как Касиопея се справя с ключалката на задната врата в къщата на Лари Дейли. По-малко от минута, каза тя. Не е зле. Това в Оксфорд ли го научи? Всъщност, там действително за пръв път отворих ключалка. Доколкото си спомням, на един шкаф с алкохол. Тя отвори вратата и се ослуша. От коридора долетя писукането на алармата. Стефани хукна към панела и набра 4-цифрения код, надявайки се онзи глупак да не е сменил поредицата. Писукането спря и лампичката на индикатора светна зелено. Откъде знаеш кода? Моето момиче го е виждало да го набира. Касиопея поклати глава. Ама той пълен идиот ли е? Нарича се мислене с погрешната глава. Смятал е, че целта е единствено да му доставя наслада. Тя огледа интериора, осветен от слънчевите лъчи. Обзавеждането бе модерно, преобладаваше черното, сребристото, бялото и сивото. По стените висяха абстрактни картини. Нито една не съдържаше някакъв смисъл. Никакви чувства. Съвсем подходящо. Какво точно търсим? Попита Касиопея. Насам. Тръгнаха по коридора към кабинета му. Агентката й бе докладвала, че Дейли съхранява информацията в защитена с парола флаш памет и никога не оставя данни върху лаптопа и компютъра в Белия дом. Момичето на повикване, наето от агентката й да съблазни Дейли, бе забелязало тази особеност една вечер, докато Дейли работел на компютъра, а тя работела върху него. Стефани разказа на Касиопея каквото знаеше. За съжаление тя така и не видяла скривалището му. Била е твърде заета. Стефани се усмихна. Всеки с професията си. Момичетата на повикване са едни от най-продуктивните източници на информация. А сега трябва да открием скривалището му.
Касиопея се отпусна върху един дървен стол, който изскърца под скромната й тежест. Трябва да е на лесно място. Стефани разгледа кабинета. Върху бюрото имаше попивателна, стойка за молив и химикалка и снимки на Дейли с президента и вице-президента, както и лампа за четене. Тесни рафтове покриваха две от стените от пода до тавана. Цялата стая бе едва около 2 квадратни метра. Подът, както и в останалата част от къщата, бе дъсчен. Нямаше много места за скривалище. Книгите по рафтовете привлякоха вниманието й. Дейли явно обичаше политическите трактати. Не бяха толкова много, може би около 100. Меките корици се редуваха с твърди, набраздени от пукнатини, които свидетелстваха, че страниците са четени. Тя поклати глава. Познавач на съвременната политика, който винаги изучава и двете страни. Защо имаш такова отношение към човека? Просто винаги съм изпитвала потребност да си взема душ, след като прекарам известно време с него. Да не споменаваме, че още от първия ден искаше да ме уволни. Тя направи пауза. И в крайна сметка успя. Включалката застърга ключ. Стефани се извъртя и погледна към коридора и входната врата. Вратата се отвори и се чу гласът на Лари Дейли. После и друг женски глас. Хедър Диксън. Стефани направи знак на Касиопея, двете се стрелнаха по коридора и се шмугнаха в една от спалните. Чакай да спра алармата, каза Дейли. Няколко секунди тишина. Колко странно, каза Дейли. Проблем ли има? Стефани веднага се досети. Бе пропуснала да включи отново системата, след като влязоха. Сигурен съм, че пуснах алармата, преди да изляза, каза Дейли. Няколко секунди тишина. После чу отчетливото изштракване на патрон в пистолет. Я да огледаме, каза Диксън. 46. Лисабон, 15:30. Малоун стоеше пред входа на манастира Санта Мария де Белем. Спам и Джим и Мак Колън пристигнаха с самолет от Лондон, а след това с такси от летището до морския бряг. Лисабон бе кацнал на широк завой от хълмове, надвесени над подобното на море устие на река Техо. Поразяваше туристите с широките си симетрични булеварди и романтични, оградени с дървета площади. Един от най-красивите висящи мостове в света се простираше над могъщата река и водеше до громадна статуя на Христос с протегнати ръце, който сякаш прегръщаше града от към източния бряг. Малоун бе идвал тук много пъти и всеки път обстановката му напомняше за Сан-Франциско както заради физическите характеристики, така и заради честата заплаха от земетресения. Няколко от тях бяха оставили своя отпечатък върху града. Всички държави притежават по нещо прекрасно. Египет – пирамидите. Италия – катедралата Свети Петър. Англия – Уестминстърското абатство. Франция – Версайския дворец. Отчутото от шофьора на таксито по пътя от летището бе разбрал, че за Португалия източникът на национална гордост бе именно издигащия се пред него манастир. Бялата му варовикова фасада, простираща се върху площ, по-обширна от футболно игрище, бе достолепно остаряла, подобно на слонова кост, и представляваше смесица от мавритански, византийски и френски готически стил с изобилие от декоративни елементи, които сякаш вдъхваха живот на високите стени. Неспирен поток от хора, понесли фотоапарати, нахлуваше през входовете. До натоварения булевард и влаковата линия пред внушителната южна фасада чакаха туристически автобуси, наредени по дъгъл, като кораби в пристанище. Една табела информираше посетителите, че манастирът първоначално е бил построен през 1500 година. За да изпълни даденото от крал Мануел Първо римско обещание пред Дева Мария, върху останките от някогашен приют за моряци, издигнат от принц Хенри мореплавателя. Колумб, Дагама и Магелан изричали тук молитвите си преди великите си пътешествия. През вековете огромната сграда бе служила за религиозен дом, дом за пенсионери и сиропиталище. Сега, до голяма степен възстановена до предишното си великолепие, бе част от световното историческо наследство. И църквата, и манастирът са посветени на свети Иероним, тъкмо обясняваше на италиански една от екскурзоводките на скупчилата се около нея група. Символиката е важна, защото както и Иероним, така и манастирът олицетворяват нови изходни точки за християнството. От тук тръгнали корабите, за да открият новия свят и да му занесат Словото на Христос. Иероним превел древната Библия на латински, за да може повече хора да открият чудото на Неговото Слово. Малоун усещаше,
че и Макколъм разбира думите на жената. Знаеш ли италиански? Попита го той. Достатъчно. Човек с много качества. Каквото е необходимо. Малоун долови раздразнението му. Какво следва в нашите указания? Макколъм извади ново листче, върху което бе записан първият отказ и нови загадъчни фрази. Това е загадка, но посети Параклиса край река Техова в Витлеем, посветен на нашия светец-покровител. Започни пътешествието си в сенките и го завърши на дневна светлина, където залязващата звезда попада на роза, пронизва дървения кръст и превръща среброто в злато. Намери мястото, което образува адрес без място, където ще откриеш другото място. И тогава, като пастирите на художника Пусен, озадачен от загадката, ще бъдеш озарен от светлината на вдъхновението. Малоун подаде листчето на Пам и каза. Е, добре, да отидем и да видим какво има там. Последваха гъстата тълпа до входа. Една табела ги уведомяваше, че достъпът до църквата е безплатен, но за останалата част от сградите е необходим билет. Вътре в църквата, в частта, известна като долния хор, таванът бе нисък и навяваше меланхолия. Отляво бе кенотафът на Вашко да Гама. Строг и тържествен, с изобилстващ от морски символи орнаменти. Отдясно имаше друг гроб, на поета Луиш Ди Камоинш, както и купел за кръщение. Голите стени в двете ниши засилваха усещането както за аскетичност, така и за величие. Тълпяха се хора. Екскурзоводите монотонно обясняваха приноса на известните покойници. Малоун влезе в нефа. Мракът отстъпи пред ярко великолепие. Шест тънки колони, всяка с пищна плетеница от гравирани цветя, се извисяваха към тавана. Късното слънце се лееше през редицата прозорци с цветни стъкла. Лъчи и сенки се гонеха по стените. Решетка от тънки рейки оформяше сводестия таван. Колоните наподобяваха мачти, а украсата между тях – корабни въжета. Малоун усещаше присъствието на сарацините, завоювали някога Лисабон, забеляза и византийските елементи. Хиляди детайли се преплитаха около него, без нито един да се повтори. Бе наистина забележително. А още по-забележително, помисли си той, бе, че древните зидари са имали смелостта да построят нещо толкова масивно върху тръпнещата лисабонска земя. Дървените пейки, някога приютявали монасите, сега служеха само на любопитните. Ромоленето на гласовете отекваше в нефа, периодично надвиквано от нечий спокоен глас по редбата, който умоляваше за тишина на няколко езика. Малоун откри източника, един свещеник с микрофон, застанал край ултара в средата на кръстовидното пространство. Никой не обръщаше внимание на молбите му, особено екскурзоводите, които продължаваха да редят платените си лекции. Това място е невероятно, каза Пам. Малоун бе напълно съгласен. На табелата отвън пише, че затваря в 5. Трябва да си вземем билети за останалата част. Аз ще ида да ги купя, предложи Макколъм, но указанията не ни ли насочват именно насам, към църквата? Нямам представа. Най-добре е да огледаме всичко, за да сме сигурни. Макколъм си проправи път през тълпата до входния портал. Какво мислиш? Попита Пам, все още стиснала листа хартия. За него или за указанията? И двете могат да се окажат проблемни. Той се усмихна. Права беше. Но що се отнася до указанията, той имаше идея. Сега вече някои от фразите звучат смислено. Започни пътешествието си в сенките и го завърши на дневна светлина. Това лесно се получава с самия вход на църквата. Там отзад е като в мазе, а после излизаме на светло. Свещеникът отново призова множеството към тишина и отново никой не му обърна внимание. Не му е лесно, отбеляза Пам. Като на детето, което трябва да записва имената на говорещите, докато учителката я няма в стаята. Е, добре, господин гениалност, каза тя. Какво ще кажеш за където залязващата звезда попада на роза, пронизва дървения кръст и превръща среброто в злато? Намери мястото, което образува адрес без място, където ще откриеш друго място. Вече бе мислил за тези думи. Вниманието му се насочи напред, към източната част на църквата, където правоъгълното пространство свършваше пред вглъбната стена, пред която бе поставен главният ултар. Над него имаше купол с полусферична форма, дълбок свод и таван с четвъртити каменни подпори. Йонийски и коринтски колони се издигаха симетрично от трите страни на източната част около сводести каменни камери, в които се намираха богато украсени кралски гробници.
Вглъбнатата стена бе украсена с 5 картини, а всичко беше така разположено, че да привлича окото към величествения бароков сакрариум в средата, над ултара. Малон си проправи път през множеството зяпащи туристи до външния ултар. Кадифени въжета препречваха достъпа до източната част на църквата. Едната белка уведомяваше, че сакрариумът бил изработен изцяло от сребро от златаря Жоао де Суса между 1674 и 1678 година. Дори от разстоянието от близо 20 метра той впечатляваше с великолепието си. Той се обърна, погледът му се насочи обратно към нефа, плъзна се по край колоните и пейките, към входа, от който бяха влезли. И тогава го видя. В горния хор, зад плътната каменна балюстрада, на 20 метра от пода на църквата, високо върху най-отдалечената стена имаше огромно око, което се взираше в него. Кръглият прозорец без диаметър поне 3 метра. От центъра му тръгваха декоративни метални лъчи, които го разделяха на сегменти. Ребрата на тавана оформяха сложен път към него и сякаш се разтваряха в лишеното му от сенки сияние, ярко като прожектор, осветяващо вътрешността на църквата. Често срещан елемент в много средновековни църкви. Кръстен на красиво цвете. Прозорец розетка. Обърнат на запад. В края на деня. Сияещ като слънце. Но имаше и още нещо. В средата на балюстрадата Малон видя голям кръст. Той се приближи и забеляза, че кръстът е на равнището на прозореца, слънчевите лъчи минаваха по край него и осветяваха нефа. Където залязващата звезда попада на роза, пронизва дървения кръст и превръща среброто в злато. Намери мястото, което образува адрес без място, където ще откриеш друго място. Май бяха открили мястото. 47. Виена, 16.30 ч. Торвалдсен се възхити на великолепието от цветя, вода и мрамор в огромната градина на Алфред Херман, очевидно дело на няколко поколения. Сенчести алеи се виеха от замъка към моравите, а от двете страни на настланите с тухли пътеки се редяха статуи, барелефи и фонтани. Тук там френското влияние отстъпваше на по-изчистения италиански стил. Кои са собствениците на това място? Попита го Гари. Херманови са стар австрийски род, както и моето семейство в Дания. Доста богати и влиятелни. Приятели ти е? Интересен въпрос, имайки предвид подозренията му. Допреди няколко дни смятах, че така стоят нещата. Но вече не съм толкова сигурен. Любознателността на момчето му допадаше. Наясно бе с спорното му бащинство. След като се бе върнал от Атланта, където бе оставил Гари след лятното му гостуване, Малон му бе разказал споделеното от Пам. Торвалдсен не показа изненада, когато я видя наживо за пръв път преди няколко дни, макар незабавно да я позна. Присъствието и в дома му заедно с Малон означаваше проблеми, така че бе наредил на Еспер да стои пред вратата на кабинета. Пам Малон бе ужасно напрегната. За щастие се бе поуспокоила. В момента трябваше да си е обратно в Джорджия. Вместо това, гласът от Телавив бе казал, изглежда Малон и бившата му съпруга в момента са на път към Лисабон. Какво точно ставаше? Защо трябваше да ходят там? И къде бе ноктите на Орела? Дойдохме тук, обърна се той към Гари, за да помогнем на баща ти. Татко не спомена, че ще трябва да пътуваме. Каза ми да стоя мирен и да съм на штрек. Но също така ти нареди да правиш каквото ти кажа. Значи, ако ми се разкрещи, ти ще поемеш вината. Торвалдсен се усмихна. С удоволствие. Вижда ли си да застрелват човек? Той знаеше, че споменът от вторник със сигурност още тормози момчето, колкото и смело да се държеше. Не веднъж. Татко застреля онзи мъж в главата. Но знаеш ли какво? Въобще не ми пукаше. Торвалдсен поклати глава при това перчене. Внимавай, Гари. Никога не бива да свикваш с убийствата, макар и да ти се струват справедливо наказание. Не исках да прозвучи така. Просто онзи човек беше лош. Заплаши да убие мама. Минаха по край мраморна колона, увенчана с статуя на Диана. Лек полъх галеше дърветата и караше сенките върху набраздената трева да се движат. Баща ти е направил каквото е трябвало. И аз така бих постъпил. Да вървят по дяволите гените. Гари си беше син на Малон. И макар да бе само на 15, със сигурност негодуванието му можеше да бъде провокирано, точно както на баща му, особено ако е изложен на опасност любим човек.
Гари знаеше, че родителите му бяха отпътували за Лондон, но не бе в течение, че майка му все още е в играта. Заслужаваше да научи истината. Баща ти и майка ти са на път за Лисабон. Това ли ти казаха по телефона? Той кимна и се усмихна на решителността, с която момчето възприе новината. Мама защо е още с него? Снощи нищо не спомена. Та те не се разбират. Нямам представа. Ще трябва да почакаме някой от двамата да се обади. Той самият отчаяно искаше да получи отговор на този въпрос. После забеляза постройката, към която се бяха отправили. Кръгъл павилион от цветен мрамор с връх от позлатено желязо. Откритата балюстрада гледаше към кристално езеро, сребристата му повърхност беше притихнала в сенките. Влязоха и той се приближи до перилата. Вътрешността бе осеяна с големи вази с дъхави цветя. Както винаги Херман се бе постарал. Някой идва, каза Гари. Торвалдсен не се обърна. Нямаше нужда. Виждаше я в мислите си. Нисичка, набита, запъхтяна. Той продължи да гледа езерото и да се наслаждава на сладкия дъх на дърветата и цветята. Бързо ли приближава дамата? Как разбра, че е жена? Запомни, Гари, че не можеш да спечелиш битка, ако врагът ти поне в някои отношения не е предвидим. Дъщерята на мистър Херман идва. Торвалдсен продължи да съзерцава езерото, където семейство патици се носеха към брега. Не й казвай нищо. Слушай, но не говори много. Така ще разбереш всичко, което е необходимо да научиш. Чу шляпането на подметки по каменния пот на павилиона и се обърна точно когато Маргарет ги приближи. В къщата ми казаха, че ще ви открия тук, започна тя. А и си спомних, че това е едно от любимите ти места. Той се усмихна на очевидното и задоволство. Усамотено е. Далеч от замъка. Дърветата внушават покой. Действително местенцето ми допада. Било е любимо и на майка ти, ако си спомням правилно. Баща ми го построи специално за нея. Тук прекара последния си ден на този свят. Липсва ли ти? Почина, когато бях малка. Но на татко много му липсва. Не ти липсва майка ти. Очуди се Гари. Макар с тези думи момчето да пренебрегна предупреждението да мълчи, Торвалдсен нямаше нищо против въпроса. Всъщност и той самият бе любопитен. Естествено, че ми липсва. Просто никога не сме били особено близки, като майка и дъщеря. Като че ли си придобила интерес към семейния бизнес и ордена? Наблюдаваше изражението и с неприкрит интерес. Маргарет бе наследила по-скоро неправилните австрийски черти на баща си, отколкото пруската красота на майка си. Не бе особено привлекателна, тъмнокоса, тъмноока, стънък, вирнат нос. Но нима точно той можеше да съди, като се има предвид собствения му изкривен гръбнак, штръкналата коса и сбръчканата кожа. Чудеше се дали има обожатели, но реши, че тази жена не би се отдала никому. Тя бе от хората, които само вземаха. Аз съм единствената наследница на рода Херман, каза тя и на лицето й се появи усмивка, която, вместо да е успокояваща, разкри известна доза раздразнение. Значи ли това, че ще наследиш всичко? Естествено. Защо да не го наследя? Той свира мене. Нямам никаква представа какво смята баща ти, но съм открил, че на този свят нищо не е сигурно. Видя, че намекът не й допадна особено. Той не й остави никакво време да реагира и веднага попита. Защо баща ти се опита да навреди на това дете? Неочакваният му въпрос провокира единствено объркано изражение. Явно тя не умееше да се владее, за разлика от баща си. Нямам представа за какво говориш. Интересно дали бе така. Може би Херман криеше плановете си от нея. Тогава нямаш представа какво прави ногтите на орела. Той не е мой отговор. Тя се спря. Не се притеснявай, скъпа, знам всичко за него. Просто се чудех дали ти си в течение. Този човек е голям проблем. Сега вече бе сигурен, че тя не участва в нищо. Споделяше твърде много информация с твърде голяма лекота. Напълно съм съгласен. Но както сама каза, той не е нито твоя, нито моя отговорност. Той е грижа единствено на кръга. Нямах представа, че членовете знаят за него. Аз знам много неща. И най-вече с какво се е захванал баща ти. Което също е голям проблем. Тя като че ли долови убедеността в тона му. Кръглото и лице се сгърчи в нервна усмивка. Не забравяй къде се намираш, Хенрик. Това е земята на Херман. Тук ние командваме.
така че не дай да се тревожиш излишно. Доста интересна забележка. Ще се опитам да не я забравя. Струва ми се, че е най-добре да довършиш този разговор с баща ми. Тя се обърна да си върви и докато се извръщаше, той вдигна ръка и направи бърз знак. От гъстите кипариси, натежали от годините, изникнаха трима мъже, облечени в камуфлажни дрехи. Притичаха към тях и стигнаха павилиона точно когато Маргарета излизаше от него. Двама от тях я сграбчиха. Единият притисна длан върху устата й. Тя започна да се бори. Хенрик, извика Гари, какво прави и Еспер тук? Третият мъж бе икономът му, който бе долетял преди останалите и бе проникнал в имението. От предишните си посещения Торвалд Сен бе наясно, че противно на хвалбите на Маргарета охраната се ограничаваше до къщата. Останалите стотици декари не бяха нито заградени, нито наблюдавани. Стой мирно, нареди и той. Тя спря да се извива. Тръгваш с тези господа. Тя бурно заклати глава. Торвалд Сен бе очаквал тя да създаде затруднения, така че кимна леко и дланта върху устата и бе заменена с парцал, който съдържаше достатъчно количество упойващо вещество, че да предизвика дълбок сън. Само след няколко секунди то подейства и тялото й се отпусна. Какво правиш? Попита Гари. Защо искаш да й причиниш зло? Съвсем не искам да й причинявам нищо лошо. Но можеш да бъдеш сигурен, че те щяха да ти причинят доста лоши неща, ако баща ти не се беше намесил. Той се обърна към Еспер. Дръж я на сигурно място, както говорихме. Служителят му кимна. Единият от мъжете метна набитото тяло на Маргарета през рамо и тримата заедно изчезнаха зад дърветата. Откъде си знаел, че ще дойде тук? Попита Гари. Както вече казах, не е зле да познаваш врага си. Защо я отвлякоха? Торвалд Сен обичаше да получава. Колко му липсваха беседите с Кай. Не бива да се кара кола без застраховка, нали? А нашето начинание крие своите рискове. Тя ще бъде нашата застраховка. 48. Вашингтон, окръг Колумбия. Стефани замръзна. Хедър Диксън бе въоръжена и опасна. Касиопея оглеждаше спалнята, очевидно търсейки нещо, което да й послужи като оръжие. Какво има? Стефани чуда или да пита Диксън. Алармата ти е изключена. Значи вътре има някой. Това не е ли доста смело предположение? Включи ли алармата, преди да излезеш? Настъпи кратка тишина. Стефани знаеше, че са хванати в капан. Не знам, каза накрая Дейли. Може и да съм забравил. Няма да е за първи път. Защо просто да не хвърля едно око, за да сме сигурни? Защото нямаме време да си играеш на войници, а с този пистолет започваш да ме възбуждаш. Страшно си секси. Голям ласкател си днес. Далеч ще стигнеш. Нова тишина, после неубедителен протест, придружен от въздишка. Леко с главата ми. Цицината боли. Добре ли си? Попита Дейли. Чу се разкопчаване на цип. Я хвърли тоя пистолет, каза Дейли. Нагоре по стълбите изтрополиха стъпки. Стефани се обърна към Касиопея и прошепна. Не мога да повярвам. Така поне знаем къде са. Което бе вярно, но не бе особено успокоително. Трябва да проверя какво става. Касиопея я хвана за ръката. Остави ги. За разлика от последните 12 часа, през които бе вземала, меко казано, странни решения, сега вече разсъждаваше трезво. Беше и съвсем ясно какво трябва да направи. Излезе от спалнята и се вмъкна в кабинета. Стълбите нагоре бяха точно до него, а входната врата й се падаше вдясно. Чу приглушени гласове, смях и проскърцването на дървения пот. Какво, за Бога, става там? Зачуди се Стефани на глас. Разследването ти не стигна ли до тук? Тя поклати глава. Нямаше и намек дори. Явно е нещо ново. Касиопея изчезна в коридора. Тя се повъртя за миг и забеляза револвера на Хедър Диксън върху един от столовете. Грабна го и излезе от кабинета. Малоун се взря в розетката горе и прогледна часовника си. 4:40 след обед. По това време на годината слънцето щеше да залезе през следващите 90 минути. Сградата е ориентирана по оста изток-запад, каза той напам. Онзи прозорец улавя залязващото слънце. Трябва да се качим горе. Той забеляза врата, над която тънка стрелка опътваше посетителите към горния хор. Последва я и стигна до широко каменно стълбище с сводест таван, който му придаваше вид на тунел.
Тръгна след група туристи нагоре. Две редици дървени пейки с високи облегалки, украсени с гирлянди и арабески, бяха обърнати една към друга. Над тях висяха барокови изображения на различни апостоли. Пътеката между тях водеше до западната стена на църквата и към прозореца с форма на роза 10 метра над тях. Той вдигна очи. Прашинки танцуваха в широките ленти ярка слънчева светлина. Малоун се обърна и погледна кръста в отсрещния край. Двамата с Пам се приближиха до перилата и той се възхити на драматичния реализъм на гравираното в дървото изображение на Христос. В основата на кръста една табелка уведомяваше на два езика. Христос на кръст, Христос на кръста, ок. 1550 година. Есцултура е мадира полица Рома, цветна скулптура от дърво. Където залязващата звезда попада на роза, пронизва дървения кръст, каза Пам. Ето това е. Така беше. Но той мислеше върху следващите думи. И превръща среброто в злато. Погледна отново към пламналата роза на прозореца и проследи прашните лъчи, които минаваха по край кръста и навлизаха в нефа. Светлината издълбаваше канал в шахматния пот на централната пътека, разделяща пейките. Хората се разхождаха точно там и въобще не забелязваха. Лъчът продължаваше пътя си на изток до външния олтар и хвърляше бледа линия върху червения килим. Малоун видя, че Мак Колъм върви по централната пътека към предната част на църквата. Ще се чуди къде сме, каза Пам. Няма къде да отиде. Май ни търси. Мак Колъм спря до последната от шестте колони и се огледа, след това се обърна и ги забеляза. Малоун вдигна длани му направи знак да изчака там, после изправи показалец в знак, че ще слязат след минута. Не бе излъгал Мак Колъм. Доста го биваше в решаването на ребуси. Този първоначално изглеждаше сложен, но сега, докато се взираше в изобилието от гравюри, ребра и сводове, хармония от линии и преплитащи се камъни, които времето, природата и хорската небрежност не бяха успели да променят, той видя отговора. Погледът му проследи лъчите на залязващото слънце, които пресичаха източния край на църквата, разсичаха на две вътрешния олтар и стигаха до сакрариума, който проблясваше като чисто злато. Преди малко, докато разглеждаше олтара долу, не бе забелязал явлението. Или може би лъчите на залязващото слънце не бяха падали под правилния ъгъл. Но сега трансформацията бе съвсем ясна. Среброто в злато. Той видя, че и Пам го бе забелязала. Невероятно, промърмори тя, какво прави светлината. Прозорецът розетка очевидно бе разположен умишлено така, че лъчите на залязващото слънце да огряват сакрариума поне няколко минути. Явно сребърният съд е бил поставен на мястото си с изключителна прецизност, а една от шестте картини, които го заобикаляха, е била преместена, нарушавайки симетрията, така жадувана от средновековните строители. Той се замисли за последната фраза от текста. Намери мястото, което образува адрес без място, където ще откриеш друго място. После се отправи към стълбите. Приближи се до кадифените въжета, които все още препречваха достъпа до източната част на църквата. Забеляза шарките от черен, бял и червен мрамор, които създаваха усещане за аристократичност, тъй като тази част служеше за мавзолей на кралското семейство. Съдът за светена вода бе на 10 метра от него. Подробното му разглеждане явно не се включваше в програмата за посетители. Свещеникът при външния олтар обяви поредбата, че църквата и манастирът се затварят след 5 минути. Повечето туристически групи вече си тръгваха. Малоун още преди бе забелязал, че върху вратичката на сакрариума бе гравирано някакво изображение, зад което вероятно някога бяха съхранявали светото причастие. Макар църквата да бе част от световното историческо наследство и да представляваше по-скоро туристическа забележителност, отколкото обреден храм, нефът вероятно се използваше при специални церемонии. Както например, в Свети Павел и Уестминстърското абатство. Което може би обясняваше защо посетителите бяха държани на разстояние от най-важната част. Мак Колъм се приближи до него. Взех билети. Малоун посочи сакрариума. Трябва да го разгледам отблизо, но без свидетели. Май няма да е лесно. Предполагам, че ще ни изгонят всички след няколко минути. Не ми правиш впечатление на човек, който сляпо спазва правилата. Нито пък ти. Малоун се сети за Авиньон и какво бяха правили там с Стефани в една дъждовна юнска вечер.
Тогава дай да намерим къде да се скрием, докато всички си тръгнат. Стефани дотича обратно в кабинета. Трябваше да открие скривалището на Дейли, преди нещата горе да стигнат до край. Надяваше се, че нито Диксън, нито Дейли бързат, макар Дейли да говореше доста припряно. Касиопея вече тършуваше безшумно. Според доклада никога не изнасил флаш паметите от кабинета. Използвал ги с лаптопа си, но никога не ги вземал със себе си. Всеки път и казвал да се качва в спалнята и че той ще дойде след малко, изрече тя по-скоро с устни, отколкото на глас. Сериозно рискуваме, като се бавим така. Стефани спря за миг и се ослуша. Май все още са заети. Касиопея отвори внимателно чекмеджетата на бюрото, опипвайки за тайни отделения. Но Стефани се съмняваше, че ще открият нещо там. Беше твърде лесно. Погледът ѝ отново обходи рафтовете с книги и очите ѝ се спряха на един от политическите трактати, тъничко кафеникаво томче с син надпис. Твърда игра, от Крис Матюс. Спомни си историята, която Дейли бе разказал на Грин, когато се хвалеше с новия си пост в проект Магелан. Какво бе казал? Властта е това, което държиш в ръцете си. Тя се пресегна и измъкна книгата, отвори я и откри, че последната една трета от страниците бяха залепени заедно и в средата им бе издълбана празнина дълбока около 7-8 мм. Вътре имаше пет флаш памети, всяка обозначена с римска цифра. Как се сети? Прошепна Касиопея. Направо се плаша, че се сетих. Явно започвам да разсъждавам като този идиот. Касиопея тръгна към задната част на къщата, но Стефани я хвана за ръката и посочи към предишния вход. В отговор получи недоумяващ поглед, изражение, което сякаш говореше, защо да си просим неприятности. Влязоха в кабинета, после в фоайето. Панелът на алармата до входната врата сочеше, че системата все още е изключена. Тя хвана пистолета на Диксън. Лари, провикна се тя. Тишина. Лари, може ли за момент? На горния етаж затрополиха стъпки и Дейли се появи на вратата на спалнята, само по панталони, гол до кръста. Страхотна прическа, Стефани. Сменяш имиджа, така ли? А и дрехите. Хващат окото. Специално заради теб. Какво правиш тук? Тя размаха книгата. Дойдох за плячката ти. Момчешкото лице на Дейли се изкриви от паника. Точно така. Време е и ти да се поизпотиш. А, Хедър. Гласът ти се извиси. Разочарована съм от избора ти на любовник. Диксън излезе чисто гола от спалнята, без следа от свян. Мъртва си. Стефани свира мене. Ще видим. В момента разполагам с твоя пистолет. И тя размаха оръжието. Какво смяташ да правиш? Попита Дейли. Още не съм решила. И все пак и се искаше да разбере. Отдавна ли сте близки? Не е твоя работа, отвърна Диксън. Просто съм любопитна. Прекъснах ви, за да ви информирам, че в играта вече е заложена не само моята кожа. Явно знаеш доста, промърмори Дейли. Коя е приятелката ти? Касиопея вид, отговори Диксън. Поласкана съм, че си чувала за мен. На теб дължа онази стреличка във врата. Няма нужда да ми благодариш. Я се връщайте в леглото вие двамата, засмя се Стефани. Не съм толкова убедена. Диксън тръгна към стълбите, но Стефани вдигна оръжието. Не ме предизвиквай, Хедър. Отскоро съм безработна, а има заповед за арестуването ми. Израелката спря, вероятно усещайки, че моментът не е подходящ за предизвикателства. В спалнята, повтори Стефани. Диксън се поколеба. Веднага. Диксън отстъпи назад. Стефани събра дрехите й, включително обувките. Не би рискувал да се изложиш публично, като хукнеш след нас, каза тя на Дейли. Но тя не би се спряла. Това поне ще я забави малко. Двете с Касиопея си тръгнаха. 49. Виена, 18.40. Торвалдсен нахлузи червената роба. Носенето и по време на събранието бе задължително за всички членове. Първото заседание започваше в 7, но той не гореше от особен ентусиазъм. Обикновено имаше прекалено много приказки и твърде малко взети решения. Никога не бе имал нужда от съучастници, за да постига целите си. Но пък му допадаше дружеската атмосфера, която се възцаряваше след заседанията. Гари седеше в едно от тапицираните кресла. «Как изглеждам?» – попита възрастният мъж развеселено. «Като крал.
Царствените одежди стигаха до глезените, бяха ушити от кадифа и богато избродирани с златна нишка с мотото на ордена, и Елайен принц. Аз се осмелих. Облеклото датираше от 5 век, от времето на първия орден на Златното руно. Хенрик се пресегна за медальона. Масивно злато с изображение на кремък и огниво от черен емайл, а в центъра му – пищно златно руно. Всеки член получава такъв медальон след посвещението си. Това е нашият символ. Изглежда скъп. Скъпе. Това много ли е важно за теб? Той свира мене. Просто ми допада. Но не е като религия. Татко ми е казвал, че си евреин. Той кимна. Не знам много за евреите. Само, че през Втората световна война са загинали милиони. Но не разбирам кой знае колко от тези неща. Не си единственият. Не евреите се борят срещу съществуването ни от векове. Защо хората мразят евреите? Много пъти се бе замислял над този въпрос, наред с философите, теолозите и политиците, които го обсъждаха от векове. За нас всичко е започнало от Авраам. Бил на 99 години, когато Бог му се явил с завета, положил началото на богоизбрания народ, онзи, който трябвало да наследи земята на Ханаан. Но за съжаление тази чест носила и своите отговорности. Усети, че момчето се заинтригува. Чели си Библията? Гари поклати глава. А трябва. Велика книга. От една страна, Бог благословил израелците. Направил ги богоизбрани. Но реакцията им към тази благословия в крайна сметка предопределила съдбата им. Какво станало? Според Стария Завет те се разбунтували, палели тамяни, отдавали заслугата за добрия си късмет на идоли и постъпвали така, както им диктувало сърцето. За наказание Бог ги пръснал сред неевреите. За това ли ги мразят хората? Той приключи с завързването на мантията. Трудно е да се каже. Но от тогава насам евреите вечно са жертви на гонения. Май Бог има доста избухлив нрав. Бог от Стария Завет е съвсем различен от този в новия. Не съм убеден, че го харесвам такъв. И не си единственият. Хенрик Торвалдсен направи пауза. Евреите първи възприели идеята, че човек носи отговорност за собствените си дела. И че в живота се случват нещастия не по вина на боговете. Вината си е твоя. И това ни отличило от останалите. Християните развили нещата още повече. Човек сам си навлякал изгонването от рая, но тъй като Бог обичал човека, той ни спасил чрез кръвта на собствения си син. Еврейският Бог е гневен. Неговата цел е справедливостта, за християнския е милосърдието. Има огромна разлика. Не би ли трябвало Бог да е добър? Торвалдсен се усмихна, после огледа елегантната стая. Време бе да раздвижи нещата. Кажи ми, какво мислиш за онова, което се случи в павилиона? Не съм убеден, че мистър Херман ще се зарадва, че отвлече дъщеря му. Както и твоите родители не се зарадваха, когато същото се случи с теб. Разликата е, че тя е жена, а ти си тинейджер. Защо стават всички тия неща? Предполагам, че скоро ще разберем. Вратата на спалнята внезапно рязко се отвори и Алфред Херман нахлу с гръм и трясък. И той без царствена роба с златен медальон, а мантията му бе украсена с синя коприна. Отвлякал си дъщеря ми. Попита Херман с разкривено от гняв лице. Торвалдсен не помръдна. Точно така. И очевидно знаеш, че стаята ти се подслушва. Не се изисква кой знае какъв интелект. Усещаше, че напрежението нараства. Херман навлизаше в неизследвана територия. Хенрик, няма да търпя това. И какво смяташ да направиш? Да повикаш ноктите на орела, за да се разправи с мен ли? Херман се поколеба. Това искаш, нали? Торвалдсен се приближи към него. Ти прекрачи границата, като отвлече това момче. Той посочи към Гари. Къде е Маргарете? На безопасно място. Нямаш смелостта да й направиш нещо лошо. Имам смелостта да направя каквото е необходимо. Би трябвало да ме познаваш достатъчно. Погледът на Херман го прониза като вила. Винаги бе смятал, че костеливото лице на австриеца бе по-подходящо за фермер, отколкото за аристократ. Мислех, че сме приятели. Аз също. Но приятелството ни очевидно не те е спряло да отвлечеш това момче от майка му и да подпалиш библиотеката на баща му. Първото заседание щеше да започне всеки момент, което бе и причината Хенрик така старателно да подбере момента за разкритието си.
Херман, в ролята си на син 100, бе длъжен да излъчва неизменна дисциплина и увереност. Никога не би допуснал членовете да се досетят за личните му тревоги. Нито би допуснал да закъснее. Трябва да тръгваме, каза той накрая. Но нещата не са приключили, Хенрик. Напълно съм съгласен. За теб това е едва началото. 50. Вашингтон, окръг Колумбия, 13:30 ч. Не смяташ ли, че максимално си провокирала Дейли, попита я Грин. Двете с Касиопея пътуваха в лимузината на Грин, чието задни седалки бяха изолирани от предните с плексиглас. Грин ги бе взел от центъра на града, след като излязоха от къщата на Дейли. Нямаше как да хукне след нас. Хедър би могла да облече негови дрехи, но не и обувки. Съмнявам се, че би се втурнала да ни преследва боса и без пистолет. Грин не изглеждаше особено убеден. Предполагам, че си имала основателна причина да уведомиш Дейли, че се намираш в дома му. И на мен ми е любопитна тази причина, намеси се Касиопея. Можехме да се измъкнем, без той въобще да разбере. И все още щях да съм на мушката. А така ще е принуден да внимава. Разполагам с нещо, което му трябва. А ако не друго, Дейли е добър търговец. Грин посочи книгата Твърда игра. Защо е толкова важна? Стефани се пресегна към лаптопа, който бе помолила Грин да вземе със себе си. Пъхна една от флаш паметите в един свободен порт и написа Леля Би в мястото за парола. И това ли го знаеш от твоето момиче? Попита Касиопея. Тя кимна. Някакво заведение в Мериленд. Дейли го посещава често през почивните дни. Домашна кухня. Любимата му. Което ми се стори странно, мислех, че е почитател на 5-звездните ресторанти. Екранът показа списък с файлове, всеки обозначен с по една дума. Членове на Конгреса, поясни тя и кликна върху едно от имената. Разбрах, че Дейли е майстор на датите и часовете. Иска ли да притисне някой член да даде гласа си, разполага с точна информация за всяко парично поощрение, което човекът е получил. Изглежда странно, защото той никога не налива парите директно. Мръсната работа се върши от лобисти, които умират да се подмажат на Белия дом. Това ме наведе на мисълта, че си води някакъв отчет. Ничия памет не може да е чак толкова добра. Тя посочи към екрана. Ето ви един пример. Стефани започна да брои. Този е получил 14 плащания на обща стойност 187 000 долара за 6 години. Ето датата, мястото и часа на всяко плащане. Тя поклати глава. Нищо не плаши един политик повече от подробностите. За подкупи ли говорим? Попита Грин. Тя кимна. Плащания в брой. Джобни пари. Недостатъчно, че да привлекат внимание, но все пак достатъчно, за да държат отворени каналите за комуникация. Просто и елегантно, но точно такъв е политическият капитал, който трупа Дейли. И който Белият дом използва. Ето така успяха да прокарат някои чудесни закони. Грин се втренчи в екрана. Та това са поне стотина членове на камарата. Доста ефективен. Не мога да му го отрека. Парите са добре разпределени. И от двете страни на пътеката. Тя кликна върху друг файл, който отвори списък с около 30 на сенатори. Има си и групичка федерални съдии. Те също изпадат в финансови затруднения като всички останали, а той разполага с хора, които са готови веднага да помогнат. В Мичиган открих един такъв, който нямаше нищо против да разкаже някои неща. Бил на ръба на банкрута, но един от приятелите му се появил с парите. Съвестта му най-накрая заговорила, особено след като Дейли поискал от него да отсъди по определен начин. Адвокатът по някакво дело в неговия съд се оказал щедър дарител на партията и се нуждаел от известна гаранция за успех. Федералните съдилища са развъдник на корупция, промърмори Грин. От години го повтарям. Дадеш ли на някого доживотен пост, сам си търсиш белята. Прекалено голяма власт, прекалено големи недоглеждания. Стефани грабна друга флаш памет. Само едно от тези неща е достатъчно да осъди няколко от тези нещастни лешояди. Доста красноречиво описание. Заради черните тоги. Приличат на лешояди, кацнали на клонче, които чакат да оглозгат труповете. Каква липса на уважение към съдебната ни система? Уважението се печели. Мога ли да вметна нещо? Попита Касиопея. Защо просто не алармираме обществеността? Да привлечем вниманието.
Не, че така действам по принцип, но ми се струва, че в случая е подходящо. Грин поклати глава. Както отбеляза по-рано, не познавам достатъчно израелците. А и ти не разбираш каква машина за натиск върху общественото мнение е това правителство. Ще извъртят нещата така, че всичко да се обърне на 180 градуса и ще загубим и Дейли, и предателя. Прав е, каза Стефани. Такъв ход няма да ни свърши работа. Ще трябва да се справим сами. Колата спря в задръстването и телефонът на Грин иззвъня тихо. Той бръкна в джоба на сакото си, извади го и погледна дисплея. Охо, става интересно. Той натисна два бутона, включи говорителя и каза, чаках да ми се обадиш. С нетърпение. Обзалагам се, каза Дейли. Май в крайна сметка няма да успея за онзи ковчег във Вермонт. Така стоят нещата в шаха, Брент. Всеки ход е ново приключение. Е, ще призная, че твоят беше доста добър. Заслугата е изцяло на Стефани. Сигурен съм, че е до теб, така че можеш да я поздравиш. За теб винаги, Лари. Това малко променя нещата, поясни Дейли. Онези субекти, които споменах, все още са твърде развълнувани. Ще трябва да ги успокоиш, каза Стефани. Искаш ли да поговорим? Попита Дейли. Стефани отвори уста, но Грин вдигна ръка. И каква ще е ползата? Може и да се окаже голяма. Доста неща са заложени. Стефани не се стърпя. И други освен собственият ти задник ли? Много повече. Излъгани, когато каза, че не знаеш нищо за Александрийската връзка, нали? Попита Грин. Излъга е твърде силна дума. По-скоро прикрих някои факти заради националната сигурност. Това ли е цената, която ще трябва да платя? Струва ми се разумна, като се има предвид цялата ситуация. Дейли със сигурност съзнаваше, че стига да имаха желание, можеха да разгласят тайните му както пожелаят. И двамата с Грин имаха връзки в медиите, и то такива, които с радост щяха да охулят правителството. Е, добре. Гласът на Дейли прозвуча примирено. Как искате да го организираме? Стефани бе готова с отговора. Публично. Пред много хора. Идеята не е добра. Това е единственият възможен за нас начин. След кратка пауза Дейли проговори. Кажи къде и кога. 51. Лисабон, 7. 40 ч. Малон се събуди, облегнат на грубата каменна стена. Минава 7:30, прошепна Пам в ухото му. Колко време съм спал? Около час. Не виждаше лицето й. Бяха обгърнати от пълен мрак. Припомни си положението им. Наред ли е всичко там горе? Попита той Мак Колън. Тихо и спокойно. Малко преди 5 часа бяха решили, че трябва някъде да се скрият. Посетителите се бяха източили бавно, възползвайки се от лъчите на късното слънце за няколко последни снимки на фона на пищните орнаменти в мавритански стил. Горната галерия не им бе предложила безопасно убежище, но притичвайки по край северната стена на църквата на долното ниво, бяха открили 11 дървени врати. Една табелка поясняваше, че тесните пространства зад тях някога бяха служили за изповедални. Макар вратите на 10 от изповедалните да бяха заключени, Мак Колън бе успял да отвори една благодарение на тясна дупка, пробита с бормашина под ключалката. Явно бравата бе дефектна и персоналът си служеше с тази дупка. Мак Колън бе извадил от джоба си доста впечатляващ нож, с който бе отместил резето, и след като се свиха вътре, бе заключил отново. Малон нямаше представа, че Мак Колън е въоръжен. Невъзможно бе да е пренесъл ножа на борда на самолета, но на лондонското летище бе обявил малка чанта, която в момента се намираше в сейф на лисабонското летище. Малон също бе оставил чантата от апартамента на Хаддат на съхранение. Но фактът, че Мак Колън не бе споменал ножа, само го направи още по-подозрителен. В изповедалнята имаше втора тъмна стайчка, отделена с параван под формата на желязна решетка. От това вътрешно помещение към църквата се отваряше врата, през която някога е влизал каещият се. Двете помещения бяха разделени от параван, през който се бе осъществявала изповедта. Малон, отгледан като католик, си спомняше подобна организация, макар и в по-простичко изпълнение, в неговата църква. Като дете все не можеше да разбере защо не може да види свещеника, който опрощаваше греховете му. Когато бе потърсил обяснение, монахините от училището му бяха казали единствено, че разделението е задължително.
Постепенно бе научил, че католическата църква обича да нарежда какво трябва да се прави, но не е много склонна да обяснява защо. Което пък отчасти обясняваше защо вече не спазваше каноните й. Той погледна светещия циферблат на часовника на ПАМ. Беше почти 8. Все още бе рано, но пък църквата бе затворена вече от 3 часа. Някакво раздвижване вътре. Попита той тихо Макколън. Нито звук. Тогава да вървим, прошепна Малоун в мрака. Няма смисъл да седим тук повече. Чу как ножът на Макколън отново изштраква, а после стърженето на метал в метал. Вратата на изповедалнята се отвори с скърцане. Малоун се изправи, но веднага пак се приведе заради ниския таван. Макколън отвори вратата навътре. Измъкнаха се в долната галерия, вдишвайки с благодарност прохладния вечерен въздух след 3-те часа в подобното на килер помещение. Горната и долната галерия бяха осветени, а сложните фигури между сводовете приличаха по-скоро на сенки, отколкото на орнаменти. Малоун пристъпи към най-близката арка и вдигна очи към нощното небе. Мракът на тъмния манастир сякаш се подчертаваше от облачното небе. Той тръгна право към стълбите, които водеха нагоре. Надяваше се вратата към църквата да е останала незаключена. С задоволство откри, че дори е отворена. Нефът бе безмълвен като гробище. В цветните стъкла се отразяваха външните лампи, които къпеха с светлина фасадата. Само няколко слаби крушки разсейваха гъстия мрак. Това място е съвсем различно нощем, каза Пам. Малоун бе съгласен. Бдителността му се засили. Тръгна право към източния край и прескочи кадифените въжета. Когато стигна ултара, изкачи 5-те стъпала и застана пред сакрариума. После се обърна и впери очи в горния хор. Бледо сивият ирис на кръглия готически прозорец, вече загубил живеца на слънцето, отвърна на погледа му. Макколън като че ли бе предусетил какво ще му трябва и се появи до него с свещ и кибрид. До купила за кръщение има редове с свещички. Видях ги като влязохме. Малоун взе свещта и Макколън запали фитила. Приближи бледия пламък до съда за светена вода се загледа в изображението върху вратичката. Мария седеше с младенеца в скута си, зад нея беше Йосиф, а главите и на тримата бяха увенчани с ореоли. Трима мъже с бради, единият от които бе приклекнал пред младенеца, изразяваха почитта си. Други трима, единият от които носеше на главата си нещо като военен шлем, наблюдаваха отстрани. Над всички, над разделените облаци, светеше звезда с 5 лъча. Това е сцената на Рождество, каза Памис зад гърба му. Права беше. Определено така изглежда. Тримата влъхви, които следват звездата, са дошли да се поклонят пред новородения цар. Замисли се за думите в указанията. Какво следваше да открият тук, където среброто се превръщаше в злато? Намери мястото, което образува адрес без място, където ще откриеш другото място. Доста голямо предизвикателство. Трябва да се махаме от тук, но не е зле да го снимаме. При положение, че никой от нас няма фотоапарат, имате ли някакви идеи? Като купувах билетите, каза Макколън, се разходих из горния етаж. Има магазинче за сувенири. Книги и картички. Със сигурност ще има снимка. Чудесно, усмихна се Малоун. Да вървим там. Сейбър изтича по стълбите до горната галерия, доволен, че е взел правилното решение. След като Алфред Херман му бе възложил да открие библиотеката, в съзнанието му бързо се бе оформил окончателният план, а елиминирането на израелския екип в Германия бе затвърдило решимостта му. Херман не би му позволил умишлено да провокира евреите и щеше да е невъзможно да му обясни какво е наложило онези убийства. Но Сейбър трябваше да обърка другата страна поне за няколкото дни, за да може да постигне целта си. Ако въобще бе възможно. Но имаше малка вероятност и да стане. Никога нямаше да успее да разгадае само указанията, а въвличането на друг освен Малоун щеше само да увеличи опасността от разкриване. Бе преценил, че единственият му избор бе да привлече Малоун като предполагаем съюзник. Рискован ход, но се бе оказал ефективен. Като че ли половината указания вече бяха разшифровани. Той стигна края на стълбите, сви наляво и тръгна право към стъклените врати, някак не на място в тази средновековна обстановка. Мобилният му телефон, напъхан в джоба на панталоните, беззвучно бе отчел 4 обаждания от Алфред Херман. Поколебал се бе дали да не се свърже с възрастния човек и да успокои безпокойството му, но после бе решил, че ще е глупаво.
Щеше да има твърде много въпроси, а той не можеше да даде кой знае колко отговори. Отдавна изучаваше ордена и особено Алфред Херман и бе убеден, че познава силните и слабите им страни. Членовете на ордена на Златното руно бяха търговци. И преди да могат да окажат натиск върху израелците или саудитците, или американците, те щяха да бъдат принудени да преговарят с него. А той нямаше да се продаде евтино. Малоун последва Пам и Маккалън в горната галерия с набраздения свод, възхищавайки се на изящната изработка. От дочутото от екскурзоводите бе разбрал, че орденът на Свети Иероним, настанил се в манастира през 1500 година. Бил затворен кръг, отдаден на молитви, съзерцания и реформистки идеи. Няма ли пряка евангелистка или пасторска мисия? Води ли образцов християнски живот чрез богослужение, твърде сходно с вижданията на светеца покровител, самия Иероним, за когото бе прочел в книгата от Бейнбридж Хол? Спряха пред стъклените врати, специално изработени, за да се вместят в една от пищно украсените арки. Зад тях бе магазинчето за сувенири. Едва ли има аларма, каза Маккалън. Какво може да се открадне? Сувенири? Вратите бяха от дебело стъкло, с черни метални панти и хромирани дръжки. Отварят се навън, каза Малоун. Не можем да ги насилим навътре. Дебелината на стъклото е повече от сантиметър. Защо не проверим дали въобще са заключени? Попита Пам. Той хвана една от дръжките и дръпна силно. Вратата се отвори. Сега разбирам защо клиентите ценят мнението ти. Защо им е да ги заключват? Каза тя. Та това място е като крепост. А и той е прав. Какво толкова може да се открадне? Самите врати струват повече от стоката. Той се усмихна на логиката й. Мрачното настроение отчасти я бе обзело отново, но този път той нямаше нищо против. Държеше го на штрек. Пристъпиха в тъмното прашно пространство, което му напомни за изповедалнята. Така че отвори вратата на 90 градуса и я закрепи. Вероятно я държаха в това положение, когато имаше непрестанен поток от посетители. С един бърз поглед Малоун прецени, че магазинчето бе около 6 квадратни метра. Три високи витрини бяха опрени в една от стените, другите две бяха закрити с рафтове с книги, а край четвъртата бяха поставените сгях и касов апарат. В средата имаше още един плот с книги. Трябва ни светлина, каза той. Маккалън се приближи до друга двойка стъклени врати, които водеха към тъмно стълбище. На стената имаше три електрически ключа. Така и така сме във вътрешността на манастира, отбеляза Малоун. Отвън нищо не се вижда. Светни само за малко, да видим какво ще се случи. Маккалън штракна един от ключовете. Светнаха 4 миниатюрни халогенни лампички. Светлината им бе насочена надолу на тесни снопове. И беше повече от достатъчна. Ще ни свършат работа, каза той. А сега да намерим нещо с снимки. Върху централния плот лежеше купчина издания с твърди корици на португалски и английски, всички с едно и също заглавие, Абатство на ордена на Свети Иероним. Лъскави страници, много текст. Както и снимки. Две по-тънки книжки до тях съдържаха повече илюстрации, отколкото текст. Той прелисти първата, докато Пам преглеждаше другата. Маккалън проверяваше останалите рафтове. Към края на една от книжките Малоун откри раздел за източния ултар, заедно с цветно изображение на сребърната вратичка на съда за светена вода. Разтвори книгата и отиде до лампите. Снимката бе в близък план и доста подробна. Ето това е. Той зачете информацията за сакрариума, за да провери дали някоя подробност нямаше да се окаже полезна, и научи, че е изработен от дърво и облицован с сребро. Поставянето му в източната част наложило отстраняването на средната картина на долния ред, която в последствие изчезнала. Съдържанието на изгубената картина било гравирано върху вратичката, като по този начин се завършвал иконографския цикъл на картините, изобразяващи Божията поява. Гаспар, един от тримата влъхви, бил изобразен да изказва почитта си пред младенеца. Книгата отбелязваше също, че богоявление се смята за символ на преклонението на светското пред божественото, а тримата мъдреци символизирали света, както бил известен по онова време, Европа, Азия, Африка. След което Малоун попадна на интересен пасаж. Твърди се, че през няколко дни от годината, когато слънчевите лъчи навлизат в църквата под определен ъгъл, се наблюдава странно явление.
В продължение на 20 дни преди пролетното равноденствие и на 30 след есенното равноденствие златните лъчи на слънцето, от часа на утринните молитви чак до залеза му влизат от запад и преодолявайки разстояние от 450 стъпки, преминават по права линия през подиума за хора и цялата църква и стигат до съда за светена вода, превръщайки сребърната му повърхност в злато. Един от енорийските свещеници на Белем, всеотдаен изследовател на историята, някога отбелязал, че сякаш слънцето моли създателя си да го извини за няколкото часа отклонение от тази лъчиста задача, обещавайки да се върне при зори и да заблести отново. Той прочете откъса на глас, след това отбеляза. Явно пазителите са добре информирани. И добре планират времето, каза Пам. От есенното равноденствие са минали 2 седмици. Малоун откъсна снимката от книгата и се замисли за последната фраза от указанията. Намери мястото, което образува адрес без място, където ще откриеш другото място. Това следва. И е доста по-трудно. Котън, не може да не си забелязал връзката. Така беше и му стана приятно, че и нейният ум работеше. Там, където залязващата звезда открива розата, пронизва дървения кръст и превръща среброто в злато. Откри мястото. Тя посочи снимката от книгата. Вратата на Сакрариума. Витлеем. Рождеството. Намираме се в Белем. Нали помниш какво прочетохме днес в Лондон? Португалската дума за Витлеем. А и какво бе написал Хаддат? Великите приключения често започват с явяването на Господ. Май си готова за последния кръг на някое телевизионно състезание, каза той. Някъде в далечината се чу шум от счупено стъкло. Дойде от вътрешността на манастира, отбеляза Мак Колън. Малоун се хвърли към ключа и изгаси халогенните лампи. Тъмнината отново ги погълна и му трябваха няколко минути да привикне към нея. Нов трясък. Прокрадна се до отворената врата и успя да проследи посоката, от която идваше шумът. По диагонал от другата страна на манастира, на долното ниво. Долови някакво движение в полумрака и различи 3 мъже, които изникнаха зад други стъклени врати. Всеки бе въоръжен с пистолет. 3-мата се пръснаха в долната галерия. 52. Вашингтон, окръг Колумбия, 14.45 ч. Стефани подаде билета си на служителя и влезе в Националния музей на въздухоплаването и космоса. Грин не ги придружаваше, тъй като присъствието на министъра на правосъдието на подобно оживено място нямаше да остане незабелязано. Стефани бе избрала музея заради множеството стъклени стени в сградата, репутацията му на най-посещавания музей в света и изобилието от охрана и метални детектори. Съмняваше се, че на този етап Дейли би предприел нещо официално, което би могло да провокира неудобни за него въпроси, но пък би могъл да доведе Хедър Диксън и новите й съмишленици, арабите. Тръгнаха между тълпите посетители, хвърляйки по някой поглед из дългата цели 3 пресечки вътрешност на музея, изградена от стомана, мрамор и стъкло. Таваните се издигаха на близо 30 метра височина, което му придаваше атмосферата на хангар. Вътре се проследяваше цялата история на въздухоплаването, от полета на братята Райт, през духът на Сейнт Луис на Линдберг, та чак до космическия кораб Аполо 11. Много хора, промърмори Касиопея. Подминаха триизмерно кино с плътна опашка посетители отпред и влязоха в претъпканата космическа зала. Дейли стоеше до паякообразен лунен модул в реален размер, показан така, както би изглеждал на Луната, а на стълбата му пазеше равновесие един астронавт. Изглеждаше твърде спокоен, като се имаше предвид положението, в което се намираше. Нито един косъм не стърчеше от обичайната му пригладена с брилянтин прическа. Вече си се облякал, каза тя, когато се приближиха. Подценихте, Стефани. Грешката е моя. Няма да я повторя. Всичките си придружители ли остави у дома? Тя знаеше, че Дейли рядко излиза без бодигардовете си. Всички освен един. Той махна с ръка и двете с Касиопея се обърнаха. Хедър Диксън се появи откъм отдалечения край на експонат на Скайлаб. Сделката отпада, Лари, каза Стефани. Нали искаше да научиш повече за Александрийската връзка? Именно тя ще попълни празнините. Диксън тръгна бавно през тълпата към тях. Група шумни хлапета се приближиха до перилата, които обграждаха лунния модул. Дейли ги поведе към нея по тясна пътека, успоредна на една от стъклените стени, зад които се виждаше препълненото кафене на музея.
Все още си мъртва, каза и Диксън. Не съм дошла да слушам заплахи. Аз дойдох само защото моето правителство ми нареди. Хайде да започваме, обади се Дейли. Диксън извади някакво електронно устройство с размера на мобилен телефон и го включи. След няколко секунди поклати глава. Нямат подслушвателни устройства. Стефани познаваше действието на апарата. Агентите от проекта редовно ползваха такива. Тя грабна детектора и го насочи към Диксън и Дейли. Отново отрицателен резултат. Тя го хвърли обратно на Диксън. Е, щом сме сами, да говорим тогава. Ти си истинска кучка, каза Диксън. Чудесно. А сега може ли да стигнем до същността на цялата тази драма? Ето накратко, започна Дейли. Преди 30 години Джордж Хаддад си четял едно саудитско списание, публикувано в Рияд, изучавал названията на разни местности в Западна Арабия и си ги превеждал на староеврейски. Защо се е занимавал с това, нямам никаква представа. На мен ми звучи, като да наблюдаваш как съхне боя по стената. Но му направило впечатление, че някои от местата носят библейски названия. Староеврейският е труден език, намеси се Касиопея. Не съдържа гласни. Трудно се превежда и е пълен с двусмислици. Трябва да си наясно какво правиш. Да не си експерт? Попита Диксън. Съвсем не. А Хаддад определено е експерт, продължи Дейли. И ето ти проблем. Библейските названия на местата, които забелязал, били концентрирани в ивица, дълга около 650 км и широка около 150, в западната част на Саудитска Арабия. Фасир? Попита Касиопея. Където е Мека? Дейли кимна. Години наред Хаддад изследвал всякакви територии, но така и не открил подобна концентрация на староеврейски библейски названия където и да било в света, включително и в Палестина. Стефани започна да проумява. Старият завет бе описание на историята на древните евреи. Тоест, ако названията на местностите в съвременна Западна Арабия, преведени на староеврейски, се оказваха местности, споменавани в Библията, това би могло да има огромни политически последствия. Да не би да казваш, че в светите земи не е имало евреи? Естествено, че не, намеси се Диксън. Там сме били. Казвам само, че според Хаддад Старият Завет описва преживяванията на евреите в Западна Арабия. Преди да тръгнат на север към днешна Палестина. Библията произхожда от Арабия. Смаяно попита Стефани. Може и така да се каже, отговори Дейли. Заключенията на Хаддад се потвърдили, когато започнал да се поставя географските дадености. Повече от век археолозите се опитват да открият в Палестина места, които да отговарят на библейските описания. Но нищо не пасва. Хаддад открил, че ако се съпоставят местности в Западна Арабия с преведени на староеврейски наименования, с библейската география, съответствието се оказва смайващо. Стефани продължаваше да гледа твърде скептично. А защо никой друг не го е забелязал? Хаддад едва ли е единственият човек, който знае староеврейски. И други са го забелязвали, каза Диксън. Трима, между 1948 и 2002 година. Стефани долови категоричността в тона на Диксън. Но правителството ти се е погрижило за тях. Затова ли и Хаддад трябваше да умре? Диксън не отговори. Касиопея наруши мълчанието. Та това пак ни връща до взаимно изключващите се претенции, нали така? Бог дал на Авраам светите земи. В Битие се казва, че заветът бил предаден чрез Авраамовия син Исаак на всички евреи. От векове се предполага, че земята, която Бог очертал на Авраам, лежи в границите на днешна Палестина, каза Дейли. Ами ако не е било така? Ами ако очертаните от Бог земи са някъде другаде? Някъде далеч от Палестина? Например, в Западна Арабия? Касиопея се подсмихна. Вие сте луди. Нима твърдите, че корените на Стария Завет са там? В сърцето на Исляма? Че в земите на евреите, обещани им от Бог, днес се намира Мека? Преди няколко години шепа ислямски фракции вдигнаха на крак целия свят заради една карикатура на Мохамед. Можете ли да си представите какво ще направят с тази идея? Дейли не се трогна особено. Ето защо саудитците и израелците искаха главата на Хаддад. Той твърдеше, че доказателствата за теорията му може ли да се открият в изгубената Александрийска библиотека. И че това му го казал някой си, наречен пазител.
Както бил случаят и с другите трима, каза Диксън. Всеки от тях бил посетен от човек, представил се като пазител, който им предложил начин да открият библиотеката. Че какви доказателства би могло да има там? Попита Стефани. Дейли очевидно губеше търпение. Преди 5 години Хаддат обяснил на палестинските власти, че определени древни документи можели да потвърдят заключенията му. Някакъв екземпляр на Стария Завет, писан още преди Христа, на оригинален староеврейски, можел да се окаже решаващ. Днес не съществува екземпляр, писан преди 10 век. Хаддат знаел от други оцелели източници, че в Александрийската библиотека имало библейски текстове. Откриването на такъв текст би бил единственият начин да се докаже нещо, тъй като саудитците не биха позволили археологически разкопки в Асир. Стефани си спомни какво й бе разказал Грин рано сутринта във вторник. Затова са разрушили онези села. Страхували са се. Не са искали да се открие нищо. Нищо, свързано с еврейската Библия. И затова сега искат смъртта ти, заяви Диксън. Защото си вреш носа там, където не трябва. Не искат да рискуват. Стефани се взря в космическата зала. Развълнувани ученици разглеждаха изложените ракети. Тя погледна ядосано Диксън. Нима правителството ти вярва на тия безумия. Затова убиха онези тримата. Затова и Хаддат се превърна в мишена. Стефани посочи Дейли. Той не е приятел на Израел. Иска да използва всичко, до което се добере, за да накара правителството ви да преклони глава. Диксън се разсмя. Стефани, ти май стигна твърде далеч. Няма никакво съмнение относно мотивите му. Нямаш никаква представа какви са мотивите ми, прекъсна я Дейли с възмущение. Знам, че си лъжец. Дейли я погледна с известна несигурност. Изглеждаше някак объркан, което я изненада, и тя попита. Какво всъщност става, Лари? Много повече, отколкото можеш да си представиш. 53. Лисабон, 20. 45 ч. Малон отстъпи назад в магазинчето, но продължи да държи тримата под око. Напредваха с обиграни движения през долната галерия. Професионалисти. Чудесно. Той се скри зад една от стъклените витрини до отворената врата и продължи да се взира към вътрешността на манастира. Пам бе до него. Мак Колъм бе приклекнал зад плота в средата на магазина. Те са долу, а ние горе. Май имаме няколко минути. Църквата и галерията са големи. Ще им е нужно време да претърсят всичко. Тези затворени ли са? Попита той Мак Колъм, сочейки другите стъклени врати, които извеждаха навън. Опасявам се, че да. Водят надолу. Така че ги заключват като предпазна мярка. Позицията им никак не му се нравеше. Трябва да се измъкнем от тук. Котън, повика го Пам и той насочи вниманието си обратно към горната галерия. Един от мъжете се бе появил на върха на стълбите и започваше да напредва към магазинчето за сувенири. Мак Колъм се промъкна зад него и прошепна. Скри я зад касата и иди зад плота. Всеки, който бе в състояние да простреля 2 души в главата и въпреки това да се наслаждава на закуската си, будеше известно уважение. Така че Малон реши да не спори. Сграбчи ръката на Пам и я отведе до касата. Видя как Мак Колъм изважда ножа. Трите витрини бяха групирани така, че образуваха ниша, достатъчно широка, за да побере Мак Колъм. Тъмнината щеше да го скрие достатъчно дълго, че да е твърде късно жертвата му да реагира. Въоръженият мъж приближаваше. Звезда, звезда, звезда. Търпението на Стефани започваше да се изчерпва. Какво означава повече, отколкото можеш да си представиш? В правителството има хора, които искат да докажат теорията на Хаддат, каза Дейли. Стефани си припомни какво бе заявил Дейли на Брент Грин, когато смяташе, че никой не ги чува. Включително и ти. Не е вярно. Тя обаче не бе склонна да му вярва. Я стига с лъжите, Лари. Тук си само защото разполагам с средства да те очерня. Дейли не се впечатли особено. Време е да погледнеш истината в очите, Стефани. Нашите хора в медиите ще извъртят каквото и да им поднесеш, така че да го изкарат пълна измислица, изфабрикувани доказателства, съчинени от побесняла служителка, която се опитва да спаси работата си. Естествено, вероятно ще имам известни притеснения, въпроси от страна на пресата, но ти не разполагаш с достатъчно данни, за да ме провалиш, нито мен, нито когото и да било друг. Не съм дал никому нито цент.
А онези лобисти? Всички ще започнат да се кълнат в истината. Ще загубиш битката. Може и така да е. Но кариерата ти ще приключи. Дай ли свираме не? Такива са рисковете на професията. Касиопея оглеждаше изложбената зала и Стефани долови безпокойството й. Каза на Дейли. Хайде, минавай направо към въпроса. Въпросът, подхвана Диксън, е, че искаме всичко това просто да изчезне. Но някой от твоето правителство не желая да ни остави на спокойствие. Точно така. Той. И Стефани посочи Дейли. Касиопея небрежно се приближи към лунния модул и тълпата от екзалтирани тинейджери, скупчени в подножието му. Стефани, каза Дейли, ти ме обвини за изтичането на информация за Александрийската връзка. Но сама не можеш да различиш приятелите от враговете си. Ненавиждаш правителството. Смяташ президента за идиот. Но има и други, които са далеч по-лоши. Опасни хора. Не, прекъсна го тя. Това са фанатици. Верни на партията личности, които години наред си затварят устите. Сега най-после са в положение да предприемат нещо. И за момента Израел е начално място в дневния им ред. Да оставим гатенките, Лари. Кажи ми каквото искаш да ми кажеш. Зад всичко това стои вице-президентът. Добре ли беше чула? Я стига лъжи. Има връзки с саудитците. Отдавна го финансират. Не е отскоро в политиката. Няколко мандата в Конгреса, 3 години министър на финансите, а сега и втората най-висока позиция в държавата. Но той иска най-високия пост и не го крие, а верните му хора са му обещали да издигнат кандидатурата му. Има приятели, които се нуждаят от добри връзки с саудитците и те ще му осигурят парите. С президента не са на едно мнение за Близкия изток. Приближение на кралското семейство в Саудитска Арабия. Не един път е близал задниците им, и то публично. Но се погрижи те да разберат за Александрийската връзка. Неговият жест на доброжелателство. Това противоречеше наказаното от Брент Грин, тъй като министърът лично бе поел вината за изтичането на информация. Касиопея се завърна. Какво има? Попита я Стефани. Приключвай тук. Проблем ли има? Имам лошо предчувствие. Прекалено много интриги има в живота ти, подметна Диксън на Касиопея. А в твоя, прекалено много лъжи. Стефани се обърна към Дейли, изпълнена с недоумение и опасения. Не каза ли преди няколко минути, че някои хора в администрацията искат да докажат теорията на Хаддад? Сега пък твърдиш, че вице-президентът я е предложил на саудитците. Явно искат да се отърват от нея. Кое е вярно? Стефани, това, което си взела от къщата ми, може да ме довърши. Работя в сянка. Винаги съм работил по този начин. Но все някой трябва да го прави. Мен ли искаш да спипаш, или този, който действително стои зад всичко това? Не бе отговорът на въпроса й. Искам всички. Невъзможно е. Защо поне веднъж не ме чуеш? Ако цял ден налагаш един да не разбрадвате, може и да го пробиеш. Но ако забиеш клин в средата му, постоянно ще се цепи. Просто се опитваш да си спасиш кожата. Кажи, каза Дейли на Диксън. В правителството ви има вътрешно разцепление. Все още сте наши приятели, но има такива, които искат да променят нещата. Стефани не беше впечатлена. Винаги е било така. Монетата има 2 страни. Сега е различно, каза Диксън. Случват се много повече неща. Ама Лоне в Португалия. Това вече привлече вниманието й. И Мосад планира да се разправи с него там. Дейли прокара ръка през косата си. Стефани, тук действат 2 фракции. Едната арабска, другата еврейска. И двете искат едно и също и което е необичайно, го искат по една и съща причина. Вице-президентът е свързан с арабите. През пещероподобното пространство на музея проехтя сирена, след това безизразен глас обяви по радиоуредбата, че сградата трябва незабавно да се опразни. Стефани сграбчи Дейли за ръката. Не съм аз, прошепна той бързо. Звезда, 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 Сейбър замръзна на мястото си. За да действа, мъжът с пистолета трябваше да влезе в магазина. Щеше да го направи. Къде ли са другите двама? Отговорът дойде заедно с някакво движение иззад заключените стъклени врати. Интересно. Тримата очевидно познаваха добре територията, а също така знаеха и че целта им е магазинчето за сувенири. Дали бяха видели светлината? Двамата отляво провериха вратата и откриха, че е заключена.
Силуетите отстъпиха крачка назад и стреляха в стъклото. Нямаше откат. Само тъп удар. Като чук върху пирон. Металът удари стъклото, изтрещя, но не го разби. Явно бе бронирано. Третият нападател се втурна през отворените врати с насочен пистолет. Сейбър изчака да отмине мигът на нерешителност, в който мишената преценяваше положението и се хвърли напред, избивайки пистолета с крак, като същевременно замахна с ножа и преряза гърлото на нападателя. Не му даде възможност да осъзнае случващото се и заби острието във врата му. Чуха се гъргорещи стенания и мъжът рухна на пода. Нови куршуми удариха заключената врата. Няколкото ритника не успяха да разкъртят стъклото. След това той чу стъпки, двамата слизаха обратно по стълбите и грабна пистолета на мъртвия. Сирената продължаваше да вие. Стотици посетители хукнаха към входа на музея. Стефани не отпускаше хватката си върху Дейли. Вице-президентът си има сподвижници, каза той. Не може да действа сам. Този път тя слушаше. Стефани. Брент Грийн работи с него. Той не ти е приятел. Очите й се впиха в Хедър Диксън, която кимна. Казва истината. Кой друг знаеше, че ще бъдеш тук? Ако искахме да те убием, нямаше да се срещнем в музея. Смяташе, че държи нещата под контрол, но вече не бе толкова сигурна. Грийн действително бе единственият, който знаеше, че са тук, ако можеше да се вярва на Диксън и Дейли. Пусна Дейли, а той продължи. Грийн е в комбина с Вицето. От доста време. Обещано му е второто място в бюлетината. Брент не би могъл да се надява да спечели избори. Това е единственият му шанс да се придвижи нагоре. Ново съобщение по радиоуредбата нареди опразването на сградата. Един от охранителите излезе от кафенето и им нареди да напуснат. Какво става? Попита го Дейли. Просто предпазна мярка. Трябва да опразним сградата. През стъклените стени се виждаше как хората масово напускат района на музея. Доста сериозна предпазна мярка. Забързаха към главния вход, през който се точеше безкраен поток от хора. Навред се виждаха притеснени изражения. Повечето бяха деца и семейства, които коментираха какво би могло да се случва. «Дай да намерим друг изход», предложи Касиопея. «Поне да не бъдем толкова предвидими». Стефани се съгласи. Двете се отдалечиха. Дейли и Диксън не се помръднаха, сякаш се опитваха да ги накарат да повярват. Стефани, провикна се Дейли. Тя се обърна. Аз съм единственият ти приятел. Обади ми се, когато го осъзнаеш. Не можеше да повярва на думите му, но чувството на несигурност, което я обзе, и бе крайно неприятно. Трябва да тръгваме, каза Касиопея. Хукнаха през поредица от галерии с лъскави въздушни кораби, покрай магазин за сувенири, който бързо се опразваше. Касиопея явно искаше да използва някой от аварийните изходи, което бе разумен ход, тъй като сирената и без това вече бе задействана. Пред тях, иззад витрина, пълна с миниатюрни самолети, изникна някакъв мъж. Висок, облечен в строг тъмен костюм. Вдигна дясната си длан. Стефани забеляза тънка жичка, която се виеше от лявото му ухо. Двете с Касиопея спряха и се обърнаха. Зад тях стояха други двама, облечени и екипирани по сходен начин. Външността и поведението им бе познато. Тайните служби. Първият каза нещо в микрофона на ревера си и сирената спря. Можем ли да приключим без излишен шум, мисис Нел? А защо? Мъжът се приближи. Защото президентът на Съединените американски щати желая да разговаря с вас. 54, Лисабон, 21, 30 ч. Малон излезе иззад тезгяха и клекна до Мак Колъм, който тършуваше из жобовете на мъртвеца. Наблюдавал без интерес как така нареченият търсач на съкровища убива нападателя им с професионална точност. Двамата ще заобиколят през църквата и ще се върнат тук, каза той. Ясно ми е, каза Мак Колъм. Ето два резервни пълнителя. И още един пистолет. Някаква идея кои са? Израелци. Няма кой друг. Не каза ли, че са напуснали сцената? А ти не каза ли, че си аматьор? Доста завиден талант демонстрира току-що. Когато си под прицел, правиш каквото трябва. Малон забеляза още нещо, прикрепено към китката на мъртвия. Откопча металното устройство. Беше локатор. Той самият многократно бе използвал такива, за да следи обект с електронен датчик. Включи екрана и видя, че е на безшумен режим и че следи някаква цел.
Мигащият индикатор сочеше, че целта е наблизо. Трябва да тръгваме, обади се Пам. Май няма да се окаже особено лесно, каза Малон. Единственият изход е през долната галерия. Но онези двамата сигурно вече са при стълбите. Трябва да намерим друг начин да се измъкнем. Той прибра локатора в джоба си. С пистолети в ръка, те излязоха от магазинчето. Двамата стрелци изскочиха иззад една арка на 30 метра от тях и започнаха да стрелят. Отекнаха изстрели, подобни на пукащи се балони. Малон се хвърли на пода, повличайки Пам с себе си. Ъглите на стените не бяха 90 градуса и манастирът бе осмоъгълен. Той използва един от тях за прикритие. Давайте натам, извика Макколън. Аз ще им отвлека вниманието. Външният периметър на сградата бе опасен от дълга каменна пейка, която свързваше арките и образуваше пищно украсена балюстрада. Приклекнали, двамата с Пам хукнаха напред. Макколън продължаваше да стреля от магазинчето. Няколко куршума отскочиха от каменната стена 3 метра вляво от Малон, още няколко отзад, други отпред. Той разбра какво става. Сенките им, хвърлени от лампите, които осветяваха слабо галерията, издаваха присъствието им. Хвана Пам, спря я и се просна на пода. Прицели се и с 3 куршума угаси лампите пред тях. Сега тъмнината ги прикриваше. Макколън бе спрял да стреля. Както и стрелците. Малон направи знак на Пам и двамата забързаха напред, все още приведени, като използваха арките, фигурите и каменната пейка за прикритие. Стигнаха дъното на галерията. Отпред, вдясно от тях, се простираше вътрешната стена на следващата галерия. Врати нямаше. В другия край се простираше друга стена. Непосредствено вляво от Малон се издигаше стъклена врата, едното и крило бе отворено, сякаш приканващо посетителите да пристъпят вътре. Табелка сочеше, че това е трапезарията. Дали можеше да се мине натам? Той направи знак на Пам и двамата минаха през вратата. Върху стъклото отекнаха 3 поредни удара, а върху стената заваляха куршуми. Нито един не го проби. И тук бе бронирано. Слава богу, че някой бе избрал такъв материал за вратите. Котън, имаме проблем, каза Пам. Той се взря в трапезарията. В тъмнината, нарушавана единствено от разсеяната светлина, която се процеждаше през прозорците, видя, че се намират в просторно правоъгълно помещение с набразден сводест таван като този на църквата и нисък каменен корниз, под който имаше пъстра мозайка. Нямаше никакви врати. Прозорците започваха 3 метра над главите им и нямаше как да ги стигнат. Той забеляза само 2 възможни изхода. Единият бе на отсрещната страна и Малон пробяга всичките 15 метра, за да види, че някогашната камина по-настоящем бе само декоративна ниша, при това запечатена. Другият отвор бе по-малък, може би 1,20 на 1,50, на 1 метър дълбочина в дебелата външна стена. Трапезарията някога бе основното помещение за хранене в абатството, така че може би тук бяха подготвяли храната за сервиране. Пам бе права. Наистина имаха проблем. Я се покатери тук, нареди и той. Тя не каза нищо и намести тялото си върху каменна полица над празна мивка. Трябва да съм луда да се окажа тук. Малко е късно за подобно наблюдение. Очите му бяха приковани върху вратите, които водеха към горната галерия. На бледата светлина се очерта сянка. Той видя, че Пам е в безопасност в нишата и се покатери след нея, кацна върху мивката и притисна гръб плътно към стената. Какво смяташ да правиш? Прошепна тя в ухото му. Каквото трябва. Звезда, звезда, звезда. Сейбър видя, че мъжете се разделиха. Единият хукна след Малон, другият се скри в арката, която водеше надолу към църквата. Реши, че е по-добре да е на по-високо, и внимателно се придвижи в същата посока, надявайки се вратата да води към горния хор, където стояха Малон и съпругата му допреди няколко минути. Допадаше му гонирбата, особено когато жертвата представляваше такова предизвикателство. Интересно кои бяха тези мъже. Дали бяха израелци, както твърдеше Малон? Звучеше логично. От Джона бе разбрал, че в Лондон е изпратен израелски екип. Изслушал бе записа на тази среща, а и Малон я бе потвърдил. Но какво правеха израелците тук? Него ли преследваха? Едва ли? Но кого други го? Той откри вратата и се промъкна през нея. От лявата му страна се спускаха стълбите към църквата. В катранения мрак той долови шума от стъпки отдолу.
влезе в хора, спря, където балюстрадата опираше във външната каменна стена и внимателно надзърна надолу. Прозорците високо върху южната фасада на църквата светеха с бледа неясна светлина. Тъмната фигура на мъж с пистолет в ръка се прокрадваше по пътеката между пейките и северната стена на църквата, придържайки се към сенките, като се опитваше да стигне долното ниво за хористите. Сейбър изстреля два куршума. Приглушените изстрели изпукаха под сводовете. Единият улучи целта и мъжът извика, извъртя се, после се сви върху една от пейките. Сейбър се прицели отново, леко затруднен от полумрака, и с още два изстрела запрати мъжа на пода. Не беше зле. Той пусна празния пълнител на пода и го смени с пълен от джоба си. Обърна се да тръгва. Време беше да открие Малоун. Под носа му изникна дулото на пистолет. Хвърли оръжието, изрече глас на английски. Поколеба се, мъчейки се да открие лицето зад този глас, но тъмнината разкриваше единствено силуета. Тогава осъзна, че човекът е с качулка. Усети хладния допир на друго дуло на врата си. Два проблема. Ще повторя още веднъж, каза първият. Хвърли оръжието. Нямаше особен избор. Пистолетът му издрънча на пода. Дулото в лицето му изчезна. Нещо изсвистява въздуха и се удари странично в черепа му. Преди мозъкът му да успее да регистрира болката, светът около него изведнъж заглъхна. 55. Малоун стискаше автоматичния пистолет и чакаше. Реши да рискува и да надникне иззад нишата, в която се криеха спам. Сянката продължаваше да нараства. Малоун се питаше дали нападателят му е наясно, че изход няма. Вероятно не. Иначе защо щеше да продължава да върви напред? Можеше просто да изчака в галерията. Но той отдавна бе научил, че хората, които си изкарваха прехраната с убийства, не бяха от най-търпеливите. Предпочитаха да свършат работата и да изчезват. Чакането само увеличаваше шансовете за провал. Пам дишаше шумно, но не можеше да я упреква. Той самият напразно се мъчеше да успокои ускорения си пулс. Повтори си да се стегне. Мисли. Бъди готов. Сянката вече пълзеше по стената на трапезарията. Мъжът се втурна вътре с насочен пистолет. Първоначално щеше да види само тъмната празна зала. Нишата в дъното веднага щеше да привлече вниманието му, а след това и другата вдлъбнатина в стената. Но Малоун не го изчака да се ориентира. Изскочи от скривалището си и стреля. Куршумът изсвистя край целта и рикошира в стената. За миг мъжът се вкамени от изненада, но бързо се осъзна и насочи пистолета си към Малоун, после явно се досети, че е изложен на огъня му. Явно щеше да бъде дуел лице в лице. Малоун стреля отново и този път куршумът му уцели бедрото на мъжа. Нападателят му извика от болка, но остана на крака. Малоун изстреля трети куршум в гърдите му. Нападателят се олюля и се просна по гръб на пода. Трудно е да те убие човек, Малоун, долетя мъжки глас от към входа. Разпозна гласа. Адам от апартамента на Хаддат. Сега вече знаеше със сигурност. Израелци. Но как го бяха открили? Чу стъпки, които се отдалечаваха тичешком. Поколеба се, после се втурна към изхода на трапезарията, решен да довърши започнатото от Лондон. Спря на прага и надникна навън. Насам, Малоун, подвикна Адам. Той се взря в откритото пространство на манастира, по диагонал към отсрещната страна. Адам бе застанал под един от сводовете. Не можеше да обърка това лице. Добър стрелец си, но не чак толкова. Сега сме само аз и ти. Адам изчезна през входа, който водеше към вътрешността на църквата. Пам, стой там, каза Малоун. И ако и този път не ме послушаш, ще те оставя да се справиш сама с този убиец. Изтича от трапезарията и хукна надолу. Къде ли бе Мак Колън? Двама от стрелците определено бяха неутрализирани. А беше забелязал само трима. Дали Адам не го бе убил? Само аз и ти. Така бе казал израелецът. Реши, че ще е глупаво да последва Адам в църквата. По-добре ходът му да е неочакван. Затова скочи върху една от пейките, които опасваха външния ръб на галерията, и погледна надолу. Орнаментите и фигурите, украсяващи манастира, впечатляваха както с изяществото, така и с размера си. Напъха пистолета в колана си и изви тяло, сграбчи горната част на каменната пейка и спусна стъпала към орнамент с причудлива форма. Успя да запази равновесие, сграбчи камъка и се извъртя до перваза, започващ от подпората на един от сводовете. Оттам имаше само 1,80 м до тревата в манастирската градина.
Внезапно Адам се появи от църквата и тичешком измина цялата дължина на галерията. Малон грабна пистолета и стреля, куршумът пропусна целта, но определено привлече вниманието на жертвата. Адам изчезна навътре, използвайки за прикритие същите високи до кръста пейки както Малон. След това се показа и стреля. Малон се хвърли между две подпори в долната галерия и се просна с все сила на плочите. Ударът му изкара въздуха. 48-годишното му тяло бе стигнало границата на издръжливостта си, макар някога да бе понасяло много повече. Покатери се обратно върху пейката и се втренчи в отсрещната страна на манастира. Адам отново тичаше. Малон скочи на крака и хукна наляво, заобиколи ъгъла и затича право към Адам, който изчезна зад поредните стъклени врати, изработени така, че да затворят пространството между две пищно украсени арки с статуи от двете страни. Малон стигна вратата и се спря отвън. Една табелка известяваше, че в тъмното пространство зад вратите някога се събирали монасите. Щеше да е глупаво да отвори вратата. Нямаше достатъчно светлина, за да види кой знае какво от другата страна. Различаваше само два прозореца, ясно открояващи се в тъмнината. Той реши да използва информацията, която имаше. Отвори рязко едната врата, като прикри тялото си зад другата, за да се предпази от изстрели. Но такива нямаше. Огромен надгробен паметник изпълваше центъра на високото правоъгълно пространство. Той се огледа, но не видя нищо обезпокоително. Прозорците привлякоха погледа му. Десният бе разбит, стъклата бяха пръснати по пода, а краят на някакво въже тък му изчезваше през перваза, явно дърпано отвън. Адам бе изчезнал. Малон чу стъпки по камъните и видя Пам и Макколъм да тичат към него. Върна се в галерията и попита Макколъм. Какво стана с теб? Удариха ме по главата. Двама. Горе. Ликвидирах един в църквата, но след това ме хванаха. И ме неутрализираха. Защо си още жив? Не знам, Малон. Защо не ги попиташ? Той пресметна на ум. Трима убити. Двама, които уж бяха повалили Макколъм. Значи петима. Но той бе видял само трима. Насочи пистолета си към Макколъм. Тези приятелчета нахлуха тук, погнаха ни, опитаха се да убият мен и Пам, а теб просто те удрят по главата и си тръгват. Доста необяснимо, не мислиш ли? Какво искаш да кажеш, Малон? Малон измъкна локатора от джоба си. Работят за теб. И са пристигнали да ни ликвидират, за да не ти се налагат и да вършиш мръсната работа. Уверявам те, че ако исках да сте мъртви, вече щяхте да сте. Дойдоха право в магазина. Обкръжиха го като лешояди. Знаеха точно къде да търсят. Той вдигна локатора. И следяха точно нас. Убих един горе и бях на косъм да убия и третия. Но изведнъж той просто си тръгна. Това е най-странният екип от убийци, който съм виждал. Той щракна уреда и го насочи към Макколъм. Включи звука и всички чуха тихото пиукане, сочещо, че приемникът е открил целта си. Теб следят. Ето това го доказва. Давай, Малон. Направи каквото смяташ, че трябва. Пам стоеше отстрани и мълчеше. Малон се обърна към нея. Не ти ли казах да останеш горе? Останах, но после той дойде. Котън, човекът действително има ужасна цицина на главата. Това не го впечатли особено. Достатъчно е жилав да отнесе и някой куршум, изстрелян от наемниците му, за да ни заблуди. Насочи локатора към Макколъм, но ритмичното пиукане не се промени. Доволен ли си сега? Попита Макколъм. Малон размаха локатора наляво и надясно, но сигналът не се промени. Не Макколъм бе обектът. Точно в този момент Пам мина покрай тях. Сигналът се промени. Макколъм също го усети. Малон насочи устройството към Пам и сигналът се засили. Тя също го чу и се извърна към него. Малон отпусна ръката с пистолета и се приближи към нея, продължавайки да движи устройството. Пулсирането отслабна, след това отново се усили, когато го насочи право към нея. Лицето й доби смаяно изражение и тя попита. Какво е това? Следели са теб. Ето как са открили Джордж. Чрез теб. Обзе го ярост. Той хвърли локатора, напъха пистолета в джоба си и започна да я опипва. Какво, по дяволите, правиш? Изкрещя тя. Нервността й бе очевидна, но той нямаше намерение да щади чувствата й. Пам, ако се налага да те съблека чисто гола и да претърся всяко отверстие в тялото ти, ще го направя. Така че по-добре ми кажи къде е.
Умът ти сякаш блокира от объркването. Кое къде е? Това, което локаторът проследява. Часовникът, каза Мак-Колъм. Той се извърна. Мак-Колъм сочеше китката на Пам. Там трябва да е. Има си собствен източник на енергия и е достатъчно голям, за да побере предавател. Малон сграбчи китката на Пам, разкопча часовника, измъкна го и го запокити върху пода. Вдигна локатора и го насочи. Равномерният, силен сигнал потвърди, че целта бе в часовника. Насочи устройството обратно към Пам и сигналът замря. О, господи, изпъшка тя. Значи заради мен убиха онзи старец. 56. Малон влезе в бизнес центъра на хотел Риц, 4-те сезона. Бяха напуснали манастира през главния вход. Тъй като вратите се отваряха отвътре, порталът се бе оказал най-краткият път навън. Бяха обиколили сградата и бяха открили откъде бяха влезли Адам и сънародниците му. Елегантните прозорци на залата за събрания, украсени с каменни орнаменти, бяха единствените, незащитени с решетка. Извисяваха се почти на 2 метра от земята, обърнати към тъмна странична уличка. Две разклонени дървета представляваха идеалното прикритие за влизане с взлом. Бяха извървали пеша няколкото пресечки на изток и бяха хванали трамвай до центъра на Лисабон, а после такси в северна посока за няколкото километра до хотела. Никой не бе продумал по време на пътуването. Малон бе доста объркан. Смятал бе Мак-Колъм за основната заплаха, а всъщност опасността се бе оказала много по-близо. Но поне бе сложил край на преследването, захвърляйки часовника в живия плет около манастирската градина. Трябваше да се съсредоточи. Влязоха в една от конферентните зали на бизнес центъра и затвориха вратата. Върху масата ги чакаха компютър и телефон, както и химикалки и хартия. Ето за това му харесваше обслужването в 4-те сезона. Казваш какво ти трябва, и ти го осигуряват. Котън, започна Пам веднага, този часовник ми беше подарък. Нали ти казах? От мъжа, с когото излизам от известно време. Той наистина помнеше, че тя бе споменала нещо такова в Лондон. Марка Такхойер. Доста скъп. Тогава се бе впечатлил. Кой е той? Адвокат от друга фирма. Старши партньор. От кога сте заедно? Прозвуча, сякаш му пукаше, а съвсем не бе така. От няколко месеца. Но стига. Откъде би могъл да знае, че всичко това ще се случи? Та той ми подари часовника още преди седмици. Искаше му се да й вярва. Но и друг път бе имало такива случаи сред съпругите на агенти. Пресегна се за телефона и набра кода на Атланта и телефона на проект Магелан. Обясни на гласа, който му отговори, кой е и какво иска. Помолиха го да изчака. След 2 минути в ухото му прогърмя мъжки глас. Котън, тук е Брент Грин. Прехвърлиха обаждането ти към мен. Трябва да говоря с Стефани. Няма начин. Тук се случиха доста неща. Ще трябва да се задоволиш с мен. Защо министърът на правосъдието се занимава с хората на проект Магелан? Обикновено страниш от тях. Доста е сложно, Котън. Стефани бе освободена от поста си и двамата сме се захванали с сериозна битка. Малон не се изненада. Всичко има връзка с това, което правя тук, нали? Точно така. В администрацията има хора, които са изложили сина ти на опасност. Кои? Не сме сигурни. Точно това се опитва да разбере Стефани. Можеш ли да ми кажеш какво се случва при теб? Чудесно се забавляваме. Лисабон е страхотен град. Има ли някаква причина да си толкова саркастичен? Сещам се за около 1000. Но искам да направиш нещо. Да провериш един човек на име Джеймс Мак-Колъм. Твърди, че е служил във войската, в специалните служби. Котън набързо описа външността на Мак-Колъм. Трябва да знам дали има такова лице и какво е миналото му. Докато обясняваше молбата си, гледаше право в лицето на мъжа до себе си, но то дори не трепна. Какво става с Стефани? Доста е дълго за разправяне. Но трябва да сме наясно какво става при теб. Би могло да й помогне. Не знаех, че толкова ти пука. Не мога да разбера защо всички смятат, че не я харесвам. Напротив, тя притежава много положителни качества. Но в момента е загазила. Не съм чувал нищо нито за нея, нито за мис Вит от няколко часа. И Касиопея ли е там? С Стефани е. Приятелят ти Хенрик Торвалдсен я изпрати. Грин беше прав. Наистина, доста неща се случваха там.
Освен всичко имам известен проблем с бившата си съпруга. Изглежда, израелците я следят. Наясно бяхме. Мъжът, с когото излиза в Атланта, е симпатизант на израелците. От Мосад го помолили да й подари някои неща. Часовник, медальон, пръстен. Всички, съдържащи GPS устройства. Предполагам, са се надявали да носи поне едно от тях в някой или друг момент. Това означава, че израелците са знаели, че има планирано действие срещу сина ми и са били готови да се възползват. Можеш спокойно да направиш това заключение. Александрийската връзка в безопасност ли е? Не знаех, че си запознат с проблема. Вече съм. Израелците се погрижиха за него вчера, а преди малко едва не се разправиха и с нас. Сега вече определено трябваше да помисли. Трябва да затварям. Имаш ли някакъв номер, на който директно да те набера? Грин му го даде. Бъди готов. Скоро ще ти се обадя отново. Котън, прекъсна го Грин, онзи адвокат, с когото е излизала бившата ти съпруга. Мъртъв е. Застреляха го преди няколко дни. Израелците си заличават следите. Той схвана намека. На твое място бих я държал под око, каза Грин. Не се знае какво можеш да очакваш от нея. Това е най-малкото. Както и да е, тя е проблем. Малон затвори телефона. Пам го гледаше втренчено. Любовникът ти е мъртъв. Израелците са се погрижили. Работил е за тях. Лицето й се разкриви от шока. Той лично не бе никак натъжен. Онзи мъж е бил съучастник в отвличането на Гари. Ето какво се случва, когато се сприятелиш с гърмяща змия. Все се чудех как са ни открили в хотела в Лондон. Просто нямаше начин да са ни проследили от апартамента на Хаддад. Малон виждаше, че е разстроена, но нямаше време за чувствата й. Съжалението по невъзможни неща може само да те убие по-лесно. Той се обърна към Макколъм. Нали ме чу? Проверявам самоличността ти. Приключили с драматизма. Спомни си, че останалата част от указанията са у мен, а все още не знаем на къде да поемем от тук. Кой го казва? Той измъкна снимката, откъсната от книгата в магазинчето, и я разгъна. Откри мястото, което образува адрес без място, където ще намериш другото място. Е, открихме мястото, където среброто се превръща в злато. Ето тук. Рождеството. Витлеем. Белем. Ако е онова нещо, което има адрес, но няма място. Той посочи компютъра. Много адреси и нито едно място. Уеб адреси. Той седна пред машината. Пазителите искат някак да контролират указанията. Не са от хората, които ще захвърлят нещо и ще го оставят на произвола. Трябва да са в състояние да прекъснат пътя, стига да поискат, дори ако поканеният успее да стигне до тук. А какво по-хитро да скрият последните указания в уебсайт, който лично контролират? Той написа Bethlehem.com, но стигна единствено до търговски сайт, пълен с глупости. Опита с Bethlehem. Не ти попадна на същото. Но когато изписа Bethlehem.org, екранът побеля и върху него се появи въпрос, изписан с черни букви. Какво търсиш? Курсорът мигаше върху черна линия точно под въпроса, готов да изпише отговора. Той написа Александрийската библиотека. Екранът примигна, после се смени. Само това. Той написа думата, което смяташе, че искат да чуят. Знание, екранът отново се промени. 28 градус 41 41 33 градус 38 44 Малон разгледа числата. Открий мястото, което образува адрес без място, където ще намериш другото място. Това е другото място. GPS координати, намеси се Макколъм. Малон бе съгласен. Трябваше да ги разчете, затова потърси подходящ уебсайт и ги въведе. След няколко секунди се показа карта. Той веднага разпозна формата, обърнат равнобедрен триъгълник, клин, който откъсваше Африка от Азия, приюти уникална комбинация от планини и пустини, заобиколени от тесния Суецки канал от запад, още по-тесния залив Акаба от изток и Червено море от юг. Синай. Координатите сочеха някакво място в крайните югоизточни райони, в планините, близо до върха на обърнатия триъгълник. Май намерихме мястото. И как смяташ да стигнем там? Попита Макколъм. Това е египетска територия, патрулирана от ООН, точно до Израел. Малон посегна към телефона. Няма да бъде толкова сложно.